Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Сръх човек с Георги Ненов. Днес имам удоволствието да ви представя Богомила Трайкова, по-известна като Мила Боги. Но преди да започнем нашето интервю, искам да ви кажа, че този подкаст достига до вас благодарение на Telos International Europe. Те са най-големият работодател в аутсорсинг индустрията с над 3000 служителя в София и Пловдив. Можете да разберете за кариерните възможности при тях в области като хай-тек, финтек, туризъм и гейминг индустрията, в социалните мрежи или на telosbg.com. А сега преминаваме към интервюто. Здрасти! Моля те, разкажи ми защо Мила Боги и как, общо за първи въпрос е, как да те наричам? Това е много добър въпрос, като за начало, нали? Това е нещо, което всички ме питат, и откъде идва това Мила Боги. А то всъщност е една шега, закачка, игра на думи, името ми наобратно, поради причината, че докато работих за първи път в чужбина, в Швейцария, там шефа ми каза, че по никакъв начин не може да ме нарича Боги и не го разбира. Той беше германец и вика, това ми е много сложно, не мога ли да ти казвам Мила? И аз казах ми, може, то пак е част от името ми, нали? I'm fine. И той започна да ме нарича Мила, и всичките ми приятели в Швейцария, и те ме наричаха Мила, както и аз там членувах в едно общество, което се казва Ойкос. То е за устойчиво развитие, студентска, най-голямата студентска организация в Европа. И като се върнах в България, си бях пак Боги, нали, Богомила. Но след това заминах за Италия и се опитах пак да се представям като Боги. Беше абсолютно невъзможно. Италианците с техни, нали, акцент бяха постоянно как Боджи, Боги, Боги. И аз бях, не, не, просто Мила. И те, защо не каза по-рано? И тогава си казах, окей, за да ме намират всичките ми близки приятели, ще напиша Мила Боги. Освен това има шега, нали? Много хора сега ми пишат имейли така. Мила Боги, запетайка. И продължават. И, нали, предвид, че правя неща с пасма, ми се стори много хитро. Интересното е, че никой не го забелязва. Чак когато разкажа за Мила Боги, запетайка, и хората са, вярно. Това е толкова силно. Много яка история. Аз имам така сходна история от Англия. Имах един приятел, който държеше, тъй като англичаните не могат да кажат Георги, защото там по-скоро имат Дж. И повечето хора ми казваха Джорджи. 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 Обаче имах един приятел, който много държеше да ми казва Георги, и неговото беше по-скоро нещо като Йорги, нещо като Йорго. Но беше много яко и много сладко, че някой полага усилие да... Да използва името ти. Аз много си обичам името и се кефе, че ти така си намерил артистичен начин да се представяш пред хората. Добре, преди да стигнем до твоята работа в Швейцария и твоя така път из Европа и по света, нека да започнем от това, какво си завършил в България, учила ли си тук, и така малко така назад във времето. Какво ти е дала образователната система? Много често обичам да казвам, че всичко, което съм днеска, дължа на гимназията, в която съм учила, и това е в американския колеж, където те ни дават едно така много комбинативно мислене, един поглед към света, и ни подготвят мултидисциплинарно. Аз после в университет, особено по време на бакалавър, бях изключително подготвена, учех, нали, в Виена. И колкото се връщам назад, винаги виждам, окей, първите си стъпки в каквото идея съм направила там. Колежа. Да. Звучи като реклама, ама не знам днешно време как е. Това си е супер реклама, според мен. Да. Мен не ме приеха. Аз много исках да те надяствам. Изкарах супер яки оценки на теста. Мисля, че бях 12-ти, примерно. Но есето ми, сега по повод есето, защото в момента доста пиша, хора... Есето ми беше пълен провал, а темата беше не всичко, което блести е злато, от Шекспир, мисля, че от Венецианския търговец. И не знам какво бях писал, обаче беше крайно зле и не ме приеха и записах в немската.
Не ти доволен? Един от малкото провалени. Ами, не... всъщност имаше много мои приятели, които бяха в топ 10 на приятите момчета и момичета. Много от тях станаха много готини хора. При един от тях бях в Сан-Франциско миналата година, който работи в Apple. Еню, супер як пич. Валю Ганев, с него, примерно, бяхме в Алианса много време. Имах поне 7 от първите 10 момчета ги познавах лично, включително човек, който взе стипендията и не се записа в колежа. Много яко. Да, той записа в СМГ. Бунтар. Да, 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 Сашо Лишков. Така че, общо взето, беше много, много яко, но това е моя опит с колежа. Така че, не успях, но ето, смисъл, немската също ми даде доста неща, но не и свързани с ученето, по-скоро с социума и социализацията. Да, ние пък това много го нямахме, защото бяхме някакви откъснати от останалата среда на подрастващите в София. Аз нямах много... Тоест, по-нататък към 12-ти клас имах някакви приятели извън колежи. Mm-hmm. Това ми беше много вау. Спомням си как, о, аз имам и други приятели, колко е готино. И то много тях са от немската, всъщност. Да, те елитните гимназии по принцип плюс колежи, защото според мен той се води един от елитните училища на София. Някак си, когато в 5, 6 и 7 клас си общувал с някакви умни деца и сте имали някакви цели, сте кандидатствали и са ви приели в топ училищата на София, после лесно се събират компаниите. Не винаги, но се случват такива неща. Да. Така е, да. И хубаво е, средата е много важна. Тоест, хубаво е. Той брат ми сега кандидатства, той много иска да отиде в немската. Но аз му казах, че е хубаво да се яви на изпита, за да има опции, защото според мен е достатъчно умен да влезе и без дори да се готви специално, както аз се побърках от упражнение, не знам си какво. Даже по едно време го бях ударила на бунт, понеже аз много обичам да правя на пук. И си бях казала, няма да уча толкова, отивам каквото стане. Смисъл, ако е моето, ще си го взема. И това ми е такъв някакъв девиз, нали, останал. Интересно, че оказваш това с девиза напомни ми. За това е, да кажем, че един девиз твой от, може би, от гимназията, който си е останал. Но вчера точно, докато си карах мотора, си казах, абе, ще е супер яко да питам гостите за това, дали имат някакъв девиз в живота, дали имат нещо, което едно или две или няколко неща, които, защото аз сещам за няколко, които ги карат да се сещат какво е важно за тях и как да постъпват. Така да. Че, благодаря, че го започваш. Тук отчетохме колко е важна гимназията, за мен също беше супер важна. Направихме РКОМА колежа, колежа е як, хората са готини, базата е страхотна, няма навалица от хора и странни хора, които... Тоест, средата е малко много изолирана там в Симеоново. И си длъжен да пробваш от всичко. Да. Буквално ти дават е така да си потопиш краченцата в хиляди различни неща и да прецениш кое е твоето. Супер яко. Готин подход. Може би ми е паснал, кой знае. Може би да върна времето назад, защото да не отида в колежа. Добре, и след колежа имаш ли яснота къде искаш да учиш, какво искаш да правиш? Защото каза, че си отишла в Виена, но все пак как стигна до Виена? Ами не, аз кандидатствах медии и комуникации в Англия и ме приеха в 5 от 5 университета и известно време си мислех, че ще отида да уча в Кардиф. Обаче един ден осъзнах, че всичките ми приятели отиват да учат в Англия. И аз си казах, чакай малко, аз като всички ли съм? Всъщност защо отивам там? Или какви са алтернативите? И тогава имах друго гадже, не сегашното, и той ми беше подал идеята за Виена. И аз викам, и що па да не отида в Виена? Нали, супер. Последния момент. Август месец. И казвам на нещо ми, аз няма да хода в Кардиф, няма да си плащам общежитието там. Заминавам за Виена. И те се съгласиха. Намерих си някакъв курс по немски. Записва се на немски? Да. На немска програма. Без да знаеш грам немски. Аз учих немски в колежа, но не беше на много така високо добро ниво, да. Защото ми беше от тези предмети, които ги... Нали, в колежа, за да оцелеш, трябва да има малко стратегия. Това ми беше предмета, който го бях сложила така. Ще преписвам, ако мога, ако да. Не мога, ще се справям доколкото мога и не ми по каква оценка да. Имам, защото искам да си взема... Не е приоритетен. Да. И не знаех добре немски. И се записах на някакъв курс по немски. Казах, на нашите ще уча... Аз и без това завършвам една година по-малко от другите. Нямам зор да завършвам бакалавър, за къде да бързам.
ще запиша да получа малко немски, вие не е красиво, ако не ми хареса, ще тръгна. И баща ми се нави да ме закара. Много странно, още не мога да повярвам, нали, как се е случило това. И се озовах в Виена и първата година беше невероятно. Наистина, там учих немски, разхождах се, то е едно такова културно, защото за научиш език трябва да познаваш и културата, малко или много. И общо взето се занимаваш да обикаляш, да четеш, да си правиш кефа. Супер. Беше много яко. И тогава започнахме и бизнеса ни на морето. Тогава се роди идеята, нали, за това нещо, да го направим там. Но след това реших така и така... Бях на кур... бизнес някакъв. Ами твой бизнес. Да, с бившия ми приятел, да. Всъщност идеята беше, искахме да правим нещо заедно лятото. Ага. И всеки от нас каза на семейството си, нали, искаме да направим нещо заедно лятото, ще ни подкрепите ли? Те ни подкрепиха. И ние започнахме 2010. Тоест, вие двамата си правите бизнес на 20, да. На 19 години. Да, аз бях на 19. Вау. Нали, нашите ни дадоха заем, баща ми много помогна да го построим. Въобще с цялата концепция имахме бар на плажа. Вау. Да, но ние го изработихме и на втората година вече беше на наша компания. Даже аз бях мол. Пише мол Богомила Трайкова на бара даже. До ден днешен имам, нали... Колко яко. Хора, дето клиенти, да? Които ме срещат и викат, о, аз ти знам имената ти си, Богомила Трайкова, спомням ти как го пишеше там. Кой бар? Зигзаг. Къде? В Лозенец, на централния плаж. Вау. Да, това ни беше лятната работа, с която се издържахме в Виена. Еха, колко яко. И много беше готино, да. Вие, знаеш ли, че тук даже наскоро си говорих с Ирина от Сонаркаст, че хората си имат мечта да си направят бар. Ти си сбъднал мечтата на 19 години. Да, това се шегувам, че моята кариера започна наобратно малко, като Бенджамин Бътън. Нали, почнах с първа тая мечта, дето всеки Бътън, гледа Бътън. Да, каквото е. Не, обратно, обърна го просто, така ли? Да е мила Боги. Да. Но да, много обичам да се шегувам, че е супер смешно как го направихме. Какво стана с този бар? Ами, пожертвах го аз лично за себе си, понеже ние се разделихме. Mm-hmm. И аз, и климата в България много се промени, освен това... климата като емоционалния климат? Не, като икономическия, и дори не в България, ни в Лозенец конкретно. Нали, да. Нещата много се промениха. Да. Аз се нагледах на много работи от първо лице, които като човек с силни морални убеждения и идеалистични такива възгледи, не можех да приема и не исках да участвам в тях. Тоест, просто казах, че не желая да продължавам. Казах на баща ми и на бившия ми приятел, ако искате, занимавайте се вие, нали? Аз нямам претенции, аз съм окей. Okay. Казали им защо? Да. Първо, че исках, нали, да замина да уча магистратура, да градя кариера в друга посока. Второ, че... Тоест, то бар го има от ти, докато си учила бакалавър всяко лято? Да, 6 супер. Години го правихме. Уау, даже, значи, плюс едно лято. Първото лято, нали, учих само немски. След това още една година започнах работа вече в посоката, в която искам устойчиво развитие. И... казах тогава на шефовете ми, защото аз започнах почти без пари. Аз им казах, аз имам... нали, от бара. Идеята е, че искам да работя в тази сфера. Даже си спомням и намерих шефа ми на една конференция. Отидох и му казах така и така, съм Богомила и ще работя за вас. И той, добре, ето ти визитката ми. И, нали, се разбрахме и всъщност лятото им казах пак така, можете ли да си позволите да ми плащате повече? В момента те казаха не, аз казах ми, аз трябва да мина, защото трябва да изкарвам пари. И... заминах и сме си в много добри отношения с тях, даже сме работили по проекти след това. Това е някаква компания в България? Да, okay. Денкщат. А, вау! Боян съм го интервюрал. Еми да, с него. Слушал ли си епизода с него? Не. С
Интервюра съм го, Бояна е много готина, много с кефя. И дори си спомням, че майка ми ми беше дала обратна връзка, че много е харесала епизода. Може майка ми също е научен работник, тя е геолог. Да. И баща ми също е научен работник. Но майка ми е фен на подкаста и го следи. Така че поздрави за мама, защото много с кефя, когато ми каже, че е харесала нещо. А, да, Боян е готин. Аз познавам Боян покрай Лазар, разбира се. Да, верно. Да. И така, добре, всъщност това, чакай се върнем на образованието сега. Ти във Виена какво учи? В икономическия учих международна специалност. Международни отношения, такава international. Да, ИБВЛ. Okay. Там че ИБВЛ. ИБВЛ, окей, ИБВЛ. Значи, защо смея? Защото в немската, когато хората завършват и общо взето, когато искат да отидат да учат в Германия, масовия избор е БВЛ, което са такива икономически... Да, такива... Един вид, то май по-скоро се води като стопанско управление, такъв тип. Ми, икономика, социални науки, да, и управление на бизнес, нещо е такова. Да, което е доста интересно, но да, тези, които не искат да стават лекари и да занимават с IT, пишат БВЛ и така, повечето се връщат. Но това е друг въпрос. Супер. И във Виена колко време прекара? 6 години? 5? 5. 5 години. Като аз шегувам, че след първата всичко друго е ад. Защо? Ми малко като вица с дявола, знаеш ли го? Кой? Ами дето отишли някакви хора в ада на екскурзия. А, да е бил страшен купон. Да. И след това каза, ние идваме да живеем тук и той ги сложи в едни казани. И те, нали, какво по дяволите се случва и той е ми не бъркайте мигрантството с купона и, нали, екскурзията. Да. И общо взето малко така се чувствах. Освен това в Виена да следваш е изключително трудно, защото е безплатно. Т.е. там, нали, е социална доста държавата. Да. И всеки може да се запише да следва висше, обаче това да излезеш с диплома е трудно. Привилегия. Да. И, нали, системата е направена така, че да те смачка. Ти можеш да знаеш, но при едно, ако те скъсат на изпит, трябва да си купиш 5 нови учебника за още 100 евро. Нали, то си и бизнес, освен всичко. И, нали, мен това много не ме кефеше. Нямаш трудно общество. Трудно влизане, лесно излизане и обратното. Лесно влизане и трудно излизане. Да, лесно влизане, трудно излизане. Но, нали, накрая успях и там да си намеря някаква среда. Станах част от Business Negotiations клуба на Харвард във Виена, което беше яко. Там се запознаваш някакви доста умни хора, нали, с които можеш да разговаряш. Но чисто културно, аз много се интересувам от култура. На мен културно във Виена не ми допадна. Даже имам едно интервю по BTV, дето съм казала едно изречение, което те дори са сложили на заглавие отгоре, което е абсурдно, защото не беше това фокуса. Но аз казах... Австрия е като много красива, но много глупава жена. Може да я гледаш или се възхищаваш, но няма какво да си кажеш с нея. Уау, колко яко! Да, и те са ми го плеснали това, но е наистина го... Аз наистина го вярвам. Да. Разкошно е, прекрасно е, обаче нещо липсва. Просто за мен. Нали? Да, разбира се, трябва да спрете лично това. Супер. Познавам много хора, които се чувстват много добре там. Но познавам и много и от другите, които сме си тръгнали от Виена по една или друга причина. Но да, надявам се скоро да се върна пак. Така интересно ми е как ще се почувствам. Не съм била от тогава. Аз не съм бил в Виена, но сме си резервирали с Неда в края на ноември да отидем на гости на наши приятели в Виена. Сме си запазили Ryanair, пускат полет до там. Да. Кога и сме си взели за 15 евро сме взели в посока на Виена и ще ходим края на ноември, но да. Супер, ще хванете ли? Разбира се. Коледни, да. Да. Браво. Weihnachtsmarkt. Да, браво. Аз ходенето ми в Хамбург, всъщност работата ми в Хамбург 2017 ми помогна да си изпипам малко езика, защото беше доста зле, но аз не съм го и ползвал. След гимназията пък съвсем не го бях ползвал. И така, но аз за Виена съм чувал, че е изключително красива. Бил съм само на летището и... Не мога да кажа първо лице, но сега ще се докосна до кръстата на Виена. Добре, и след като завърши бакалавърската степен, какво реши да учиш? Каква магистратура избра? Ми, аз съм един от малкото хора, които още по време на бакалавъра, а това е доста отдавна вече,
много се запалих по устойчиво развитие, sustainability, на халтиркайта, за което се интересувам. И тогава пак всички ме мислеха за луда. Защо това ще го учиш? Това няма никакво бъдеще, няма смисъл. И аз им казвах, не е вярно, това ще е бъдещето. Ще видите, нали, до 10 години всички само за това ще говорят. И ще има много работа вечно там, нали, в моя живот ще има работа. Тоест няма да остана без работа, ако уча това. И даже си писах бакалавърската теза на тема биомаса като възобновяем източник на енергия. И, нали, ти казах, това е моето нещо. Не ме интересува. Това е причината да замина да направя стаж в Швейцария, защото заради тази организация, която ти споменах. Просто исках да се докосна до тези хора, да науча от тях какво всъщност е устойчиво развитие, не само в университета ми, малко по-практично. А кой университета? В Сан Гален. Окей, ти записал в Швейцария да учиш магистратура? Не, там работих. Направих стаж в университета. Просто имаше позиция. Аз кандидатствах и беше супер странно, че ме взеха. Смисъл, моя шеф беше германец, чист ариет. Много красив, много висок, много рус. Уникален пич. И беше единствения в целия университет, който взимаше хора от някъде друга, да не от Германия или Швейцария на работа. Това, този човек не е бил от Северна Германия, със сигурност. Беше от Мюнхен. И беше супер някакъв такъв късмет, че попаднах на него, нали? Никога иначе не можеше да отида в този университет да работя. Всички ми гледаха като полезни изкопаеми. Извинявай, че смея, но просто сетих, че когато постъпих в Хамбург, Германия, нашия екип беше сформиран от двама българи, една жена от Еквадор, а една французойка, един руснак, един немец и един турчин. И още един немец. Двама немци имаше. След което шефката ми като дойде, значи ние двамата българи напуснахме, еквадорката напусна, единия немец напусна и всъщност тя почна да взима само немци. Нали, което, затова се смях, защото по принцип... Нали... Да. Принцип е обратното, но той беше такъв много отворен. Много готин. Харесвам хора с отворено съзнание, които гледат да съберат качествени кадри. И да, и не се взимаше много на сериозно. А това що е важно? Защото прави нещата по-лесни, по-леки. Нали, няма излишно напрежение, няма стрес, който да те блокира. Аз много вярвам, че стресът те блокира и ти никога не можеш да дадеш това, което би дал за 20% от времето, може да постигнеш 80% от резултата. Аз го вярвам. Ако си спокоен, концентриран и отдаден, не е проблем. Нали, това е парето. Ефициент. Да. И той много, много беше спокоен. Наистина супер човек. И от тогава... И БМС. Да, и БМС. И какво? Нищо, от тогава много ме вдъхнови той с този пример, нали. Останал ми е такъв по готин начин. Той сега работи в Порше. Така че се е преместил на готино място. Яко, супер. Ти през LinkedIn ли? Да, от време на време си пишем кой супер. Как е. Яко, това е готино. Един от моите шефове, с които съм имал готина връзка, той беше в Англия, докато работех. Той замина в Абу Даби да ръководи там транспорт планинга. Не съм му писал давна, сега сети за него. Ще му пиша. Пиши. Супер. И всъщност, изкара си, той завърши Виена, въпреки всички трудности. И той сгоре много добра оценка. Май съм в топ 15% на моя випуск. Вау, супер! Което е шок. Да, шок, но ти както го построи, каза, че всъщност колежа много те е научил как да учиш. Да, аз даже, да. Може би надявам се гаджето ми тогавашното никога да не чуе този подкаст. Но аз... Възможно да го чуе. Стори, имам прекалено много хора слушат свърх човека вече. Аз се шегувам, че той го знае. Аз се шегувам, че изкарах више за двама, защото реално ни учихме заедно постоянно и за всичко и много му помагах. Не, това принцип много помага. Да. Много е готино да учите двама за нещо. Аз в студентството си за първи път го усетих, защото имах колега, с който после бяхме в Транстехник, с който, когато учихме за най-тегавите изпити, сме учили заедно и много лесно ми се получаваше. Защото не получавах само
това, което аз чета, еми неговите мисли и на още хора около нас. И това много ми помагаше да си изясня материята и да разбирам счетоводството, така го научих. Супер лесно управлението. Скандално. Аз него го научих тогава, той не беше учил много математика в гимназия, защото така минава между капките. А той от кой гимназия? Не си спомням. Да. Но го научих на... Къде изложим гимназията? Научих го на математиката от 8 до 12 клас за един месец. И шегата е, че след 3-4 години в университета, на последния изпит по счетоводство, той вече беше по-добър от мене. И аз бях някаква хем горда, хем леко така, оф, нали? Това е гадно. Някои хора просто са възприемчиви и това е готино. Готино е да бъдеш възприемчив и е готино да знаеш, че някои неща ти вървят, други не са твоето. Да, абсолютно. Супер. И сега дай да отидем към завършването на магистратурата и защо реши изобщо да се връщаш в България след Швейцария? Магистратурата обаче беше в Италия. Нали каза Сангане? Там работих само. А, окей, окей. Добре. Да, магистратура къде? В Италия, в Милано. В Милано? Учих, там учих устойчиво развитие. Зелен менеджмент, енергетика и устойчиво развитие. Тя е най-добрата специалност в света. И заминах точно там, защото е номер едно. Да. Аз си бях казала, няма да кандидатствам никъде другаде. Ще кандидатствам само там. Тя е супер скъпа специалност. Обаче си викам... След тая казах на Боян, че ще готвя за магистратура и няма да работя 3 месеца. Ако не вляза, ще видим и ще... И тези 3 месеца ги прекарах да качвам по 3-4 пъти черни връх на седмица, йога всеки ден, ходих в перото, четох си някакви неща, супер чил. Всичко извън учене? Ми учиха, ама много малко. Uh-huh. А той изпитая тип GMAT. Wow. И просто бях супер сирена, че ще вляза. И че ще отида там. Отидох на изпита, супер усмихната, супер добро настроение. Седнах, реших си каквото можех и приключих по-рано. Обърнах се такава, усмихнах се и си тръгнах. И си викам, аз се провалих, ама so what? Нали, няма никакво значение, изкарах си мега яко и се чувствам най-добре със себе си, както някога съм се чувствала. Страхотно, нали, каквото стане такова. Прибрах се в София и малко преди Коледа си спомням, получавам резултати, викам дай да видя сега колко точки съм изкарала на този изпит и отварям и няма точки. Пише само честито, вие спечелихте пълна стипендия за магистратурата по зелен менеджмент, енергетика и т.т. на стойност 14 000 евро. И аз бях вкъщи е така наляво, надясно. Нашите ме питат, какво става? Кажи, какво става? Приятел ли си? И аз трябва да проверя с няколко приятелки преди да коментирам това нещо, защото не съм сигурна, че го разбирам добре. Да, не е някаква шега от някой. Беше скандално и да, бях спечелила стипендия. И затова пак казвам, това да правиш нещата да ти е леко и без стрес. Вярвам в това. Е много важно, нали? Те много ме базикаха моите колеги от магистратурата. Как са ме намразили още от първи момент, в който са ме видели, защото те били всички супер стресирани, нали, притеснени, пък аз съм влязла някаква усмихната, в добро настроение, седнала съм, била съм първа и те, нали, какво има на тая? Да, това нещо ми се е случвало, много изпъкваш с такъв тип настроение, да. Ние си пием така винце, което е супер, което е яко. И разговора върви някакси спокойно. Всъщност ми се е случило, в Уфтгаза ми се случи, беше свързано с факта, че просто се оказах в някаква много готина среда с много умни хора и такъв намерило някаква готина работа и бях толкова щастлив и толкова ми беше леко и щастливо и процес и уредено и си викам, аз и якото място и си работех с такъв кеф и един ден шефката ми вика, ти що не си стресиран? Yes. Що за въпрос? Що е яко, защото ме кефят хората, защото е супер. Да. Супер. Когато си работи в някакви български компании, които имат такъв ти управление, изведнъж паднеш в някаква компания, която има ти процеси, знаеш кога трябва да си на работа, кога се тръгваш. Всичко е някакво супер, супер добре направено, изградено. И умни хора са избрани, което е според мен е фундаментално. Сега чета Good to Great на Джим Колинс и там не става въпрос за, че хората са ресурс. The right people are the resource. Нали? Mm-hmm. В смисъл, че правилните хора са това, което е най-важното. И се радвам, че го сподели. Наскоро имах среща с
с една дама, която познавам, и тя каза: ама чакай сега, това, което правим, това е трудно. И аз: не си слагай думата трудно в устата, просто това е изключително какво ти се настройваш към тази ситуация. Всичките изпити, които съм ги разцепил, настройката им била: той изпит няма шанс, ти ми го пръскам и го взимам. И това някакси супер ми е помагало. Дори имало и пъти, в които съм се настроивал така и не съм се справил добре. Обаче съм си казвал: окей, какво се случи? И си давам сметка защо не се е получило. И следващия път става три пъти по-добре. Да. И има причина да не ти се получи тогава, когато... Разликата е между това да имаш прекалено голямо его и да ти е лекичко просто и да правиш с лекота. И с лекота става толкова яки неща. Много, да. Аз определено вярвам в това. Сега чета и Михай Чиксент Михай. Кой е флоу? Да, не, чета за креативността. А, креативността, окей. Не съм чела още. Много хубава, препоръчвам. А флоу чела ли си? Не съм чела книгата, но знам цялата философия. Да. Чиксент Михай е интересен. Аз съм чел Поток, е на български, за жалост. Но тъпо случи, но да, на английски в оригинал е флоу. Става въпрос за това състояние, в което той, аз даже имам в Evernote, чакай сега ще си отворя Evernote, ще споделя някакви неща, според мен ще бъдат интересни. Бех се подготвил за една среща на Bull Club-а на The Knowledge Bank. Ще хапна един бомбон. Да, хафей. Само да намеря, че имам доста. Наскоро пак си преоткрих Evernote и почнах да записвам, и това според мен много ми помага. Искам само да прочета за тази книга, защото според мен беше изключително... А, Flow, ето я. Какво съм записал? Ако си концентриран с цял в настоящия момент, извършвайки действие, което ти достави удоволствие, предизвиквате и уменията ти в него са над средните, е възможно да попаднеш в флоу. Много яко. Да. И тук става въпрос за... Днеска слушах една много яка книга, която искам да препоръчам веднага на всички, и тя се казва... Забравените истории на България, 7 урока по лидерство на Ивайло Кунев. Чува ли си? Не. Тя е само в аудиокнига. Иво Storytel. Кунев е, да, в Storytel. Storytel всъщност, ние се видяхме преди няколко месеца с тях. Те казаха: о, задължително трябва да ти направим лендинг пейдж тук. Хората, които слушат Свръхчовека, те слушат книги, гледат, четат. И всъщност под всяко на епизодите напоследък съм сложил линкчето към Storytel. То е Storytel.bg, на който черта Superhuman. Nice. Където може за един месец хората да слушат безплатно абсолютно всичко, което искат. И ако не им хареса, да си канцелират членството и съответно за 0 лева да слушали колкото могат. Тази, започнете с тази книга, хора, тя е брутална. Днес, докато пътувах до Пловдив и обратно, и слушах 7-те истории и плаках. Толкова добре са разказани, толкова интересно са разказани. Супер, това ще запиша. Супер, книгата е страхотна. Просто е феноменална, е, наистина съм впечатлен. И защо ми, какво ми напомни, в записките ми пише: do things because you get enjoyment from them. Нали, прави неща, които ти носят удоволствие и удовлетворение. И ти е готино да ги правиш. И очевидно, нали, така звучат и нещата, които ти правиш. И затова стана този малко лирическо отклонение. Ти взех думата, но да, моля те, продължи. И приехате там на стажа. В магистратурата, да, и заминах и вече там си изкарах най-яката година в живота ми. След първата Виена, коя поя? О, Италия. Добре. Не, наистина Италия е най-яката година до сега в живота ми. Просто там създадох едно свое аз, понеже другия ми деви със себе си е нещо, което създаваш. Да, себе си е нещо, което създаваш. Да, това е... Аз си го измислих сама, но после го гугълнах и вече някой го беше измислил преди мен. Така че не мога да го, нали, потвърждавам неговата теза. Той е психолог, така че не съм толкова умна, колкото него, но все пак стигне до същия извод. И в Италия успях да създам едно своя аз, което много ми харесва. Или поне части от това моя аз, които много ми харесват. Наистина уникално. Започнах да танцувам, свързах се с тази моята си креативна част. Аз като дете имам 10 години актьорско майсторство, които са били по-скоро като хоби. През годините и в Италия някакси това ми се отпуши. Там имах уникален късмет да попадна без да го търся на един от най-тайните барове в Милано. И да стана част от
семейството им по един или друг начин. Нали, те, защото са едно голямо семейство, което го правят. Добър. Казва се 1930. Няма го на Google Maps. Нали? Как попадна там? Ами, бях на път към една моя приятелка, която имаше бале и рецитал, как е на български, изпълнение, балетно. Ага. И... балетно представление. Да. Okay. И се загубих в метрото, понеже не бях ходила. То беше много далече. И се загубих и беше такова тип, или ще отида 40 минути за закъснение, което е супер неуважително. И си казах, не, по-добре изобщо да не хода. И да й кажа, нали, не можах да дойда, съжалявам. Да. Обаче вече си бях с червена рокля, нова токчета, нали, така спретнала се готина. И си викам, сега да се прибера вкъщи. Ужас! И попитах хората в метрото до мен, ги попитах къде да сляза, имам нужда от коктейл. Нали, след бара, това ми е някакво такова влечение, винаги търся готини коктейл барове, които да посещавам и да разучавам. И те казаха, слез на тази спирка и потърси на Вили, нали, една улица. И благодарих им, слязох, попитах Google коктейл бар и той ме прати на едно място, което се казва Мак. И аз влязох там, седнах на бара и си поръчах, мисля, че си поръчах Old Fashioned. То така ни започна разговора. По принцип, жена да пие Old Fashioned е много странно. Той се води много мъжки коктейл, много силен, много специален, такъв за разбирачи. Нали? Аз им викам и внимавай как ще ми го направиш, нали? Защото аз съм много претенциозна. И почнахме да си говорим. Видях една книга, която бях търсила много години да прочета. Казва се The Savoy Cocktail Book. Там зад един шкаф, дето се заключва. Помолих и да ми я дадат. Те ми я дадоха. И ми казват, искаш ли да отидеш на едно много специално място тая вечер? Единия барман. И аз го поглеждам и викам, нали, много смешно, нали? Не. Прибирам се вкъщи. Това на какъв език се води този разговор? На английски. Окей. Okay. Тогава още не говорих италянски. И... той да не е бил, hey, would you like to go to this very special place? Подобно. Не личаше на това. И тогава се намеси другия барман и той вика, ма не, не, наистина, искаш ли да отидеш на едно много специално място? И в този момент на мен започна да ми изплува една история, която ми беше разказвала друга моя приятелка, прено няколко месеца по-рано, 3-4 месеца. Тя ми разказваше, искам да отида в един бар, там, ако направиш впечатление на барманите и те те канят на единственото тайно място, нали, за коктейли в Милано, където никой не може да отиде, освен ако не е поканен. И аз само се оглеждам и го питам, ама ти сериозно ли? И те, да, кажи в колко часа може да отидеш. Аз примерно други ден съм на лекции в 8 и аз, ами, веднага. И, нали, те ме пратиха, отидох. Там вече беше уникално, нали, ти намираш, то си е спикизи, като по филмите. Нето видиш едно магазинче, дето прилича на нещо средно между индийски магазин и китайски ресторант. Не можеш да прецениш какво е точно. Влизаш вътре, казваш, че имаш резервация, нали, се отварят ани вратички. И вътре вече виждаш някакво пиано, един такъв интериор много красив. Вау! Да, и там отидох, прекарах цяла нощ, прибрах се в 5 сутринта. Не съм купонясвала, просто там имаше много неща, които да разгледаш и да се вдъхновиш. И започнах да пиша. Още първата вечер, като отидох там, започнах да си пиша някакви неща, понеже не мога да го пиша. Това е някаква магия. Ще влизат и под кожата и трябва да го... вдъхновението, като те удари, трябва да го извадиш в момента. И всъщност там покрай тях дойде цялата идея за писмата, за... всички тези неща, които направих след това в Милано. Много, много съм благодарна, че ми се случи това. Mm. Толкова е странно, нали? Кажи за писмата. Ами, началото на писмата е в Италия. Да, кажи за кои писма говориш. За първите. Не, не, хубаво да кажеш каква е идеята и... мисля, тук нали, ти каза как е дошла идеята, но какво се превърна тази идея? Еми, в момента правим вече, ти знаеш, и ти обещава и ти да участваш. Правим национален конкурс за писма всяка година под шапката на инициативата Коледа в писмо. Като тази година ние за трети път. Вече съм... поканиха ме от Перото да съм все едно resident artist при тях, което е за мен специално е някакво супер признание.
И се надявам, нали, тази година да стане още по-голямо от миналата, понеже миналата имаме така значително нарастване след първата ни година, която беше тотално на шега. Но сега втората година беше много успешна, достигнахме до много хора, нараснахме и в социалните мрежи много и, нали, имаме такива позитивни истории, които разбираш, че това е, нали, малко по-философски, като гледам на нещата, но в България защо го правя? Нали, в Италия беше някакъв такъв личен... Да, кажи как започна. Идеята вече разказа какво се случи и така, че става въпрос за Коледа Фисмо. Разкажи ми сега как еволюира идеята от идеята през изпълнението и какво се случи. В Италия започна покрай тези барове. Всъщност аз забелязах, че хората обичат някакви такива мистерии, обичат да им се случват загадки, игри. И един ден, когато си тръгвах вече от Италия, преди да започна едно много дълго пътуване, то беше 40 дена из цяла Италия, си бях опаковала багажа в стаята и беше празно. Но ми беше някакво такова тъпо. Свикам и сега ще го направя интересно сама. И седнах и бях имала такава една идея да пиша анонимни писма с разни истории, да ги крия, но, нали, да не са просто мои лични истории тип дневник, а да създам някаква мистерия, нещо, което хората да поискат да разберат повече за него. Седнах, написах историята на един мъж-писател, който търси една жена, но преплита части от своята история в писмото, което пише. И го кръстих цялото нещо, нали, на един плик, написах The Game of Letters. И отидох в Мак. В същия този бар. Първия бар, да, дето е, където те канят. И седнах на едно кресло и си викам сега, изпотих се цялата. Ти казвам, ужас, аз ако го оставя, то става реалност, нали? До момента, оставиш в който... писмото? Да, до момента, в който... Ти го писа на английски? Да. Окей. Okay. До момента, в който е в ръцете ми и съм си го написала и съм си го създала, е някакво фан. Но в момента, в който го оставя някой да го намери, то вече е абсолютна реалност и започва, нали, някаква част от тебе да съществува сред многото хора. Wow. И беше супер голям адреналин, обаче го скрих, нали, така, в на креслото в дупчицата, дето може да намушкаш нещо. И даже то беше същия цвят като креслото и си викам, тук никой няма да го намери, спокойно ми е. И след това тръгнах на пътешествието, обикалях 30 дни сама, преподавах танци и какво ли не. И с цяла Италия. Окей. Но голям, пак така голям късмет. Просто седе някой ми се обаждаше, ела тук, ела там, ние ще те потуним, ние ще ти платим това, ние ще платим онова. И аз бях, окей, и се идвам някакво като багаж. И раздавах доста писма по време на това пътуване. После дойдоха нашите, обикаляхме с тях още 10 дена с кемпер. Си бяхме взели и с тях също раздавахме много писма, особено от брат ми, той е по-малък, с 15 години. А писмото беше копирано. Не, различни пишаха. А, различни. Да, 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 става. Да. Важно да стане ясно, че мисля, просто идваш, пишеш нещо и го... Да, да, пишахме някакви истории, нали, някакви мистерии. А как ги подписваш ти? Ми бяхме направили Инстаграм и бях направила Инстаграм и имейл. Окей. Okay. И е подписано с Инстаграм? Да, и, нали, то беше покана за игра. Тоест, писателя казваше, ако искаш да ми помогнеш, защото имаше амбицията да стане писател и обаче беше някакъв срамежливец. И всички писма бяха написани през призмата на писателя. Е, да. Той си има псевдоним. Яко, яко. Той си има име. Яко. И всъщност той е малко, даже той никога не казва аз съм мъж. Просто на английски е много лесно да пишеш без пол и да оставиш читателя сам да си извади извода какъв е писателя. Тоест, аз ги подвеждах, че съм мъж, но всъщност никога не съм казвала експлицитно аз съм мъж. Да, да, да. И, нали, дори когато описвах някаква жена, на която се възхищавам и бих искала да я срещна, това може да е женски от мъжка гледна точка, нали, той никога не е казал, искам да я целуна. Да. Някакви такива неща бяха много... Е, тя жената може да иска да целуна друга жена, нали, това е. Да, имам предвид, че не е било така експлицитно написано. И така и в момента, загадъчно, в който се върнах в Милано, всъщност някакъв пак страшен късмет при мен, явно това е много силно, моето писмо го беше намерило гаджето на собственика на кафето. И тя много се беше изкефила. Беше направила хиляди постове в социалните мрежи. Мак. Не е кафето. Бар-кафе, да.
Не точно така казвам Мак кафе и аз. Ама то кафе не е точно същото на български, на... да. Тя го беше намерила, бях направили постове в Инстаграм и всичко и всъщност това нещо стана известно и популярно. Просто защото тя го намери. И имах към 8-9 читателя там. Хора, които даже не веднъж съм крила писмо и съм виждала как някой го намира. И това е много ключов момент, защото когато видиш как магията, която някой изпитва, само защото намира писмо, той дори не знае какво има вътре. Нали? Това е такъв един момент. Аз сега, защото учи за experience designer. И това е точно момента, в който ти успяваш да предизвикаш в човека чувството за магия. Той не знае какво има вътре, може дори никога да не го отвори, но самия факт, че го получава, вече е магическо преживяване за него, защото толкова сме забравили, нали, да получаваме такива изненади, че и когато го видях това, този момент, който видях даже да го намери човека, то аз седях там, аз го бях скрил супер близо до мен и той го намира и почва да пита това кой го стави тук, защото явно, нали, вече знаеха всички за нещото. Обаче никой не знаеш, че ти го правиш. Не, аз даже бях така направила, че да набедя един мой приятел. Всички си мислеха, че е той. Даже те май още не ми вярват, че съм аз. Въпреки че аз им казах, че съм аз, но те не ми вярват. Но беше супер скандално, защото той, нали, го намира и кой го стави това? Кой? Ти ли беше? И ме пита така, ти ли беше? И аз почвам, много обичам да се правя на тъпа, като е критична ситуацията и аз, какво е това? И го взимам и почвам, нали, някакво правя се буквално на супер глупава. И ги заблудих, но беше жестоко. В смисъл, тази емоция, като я видях, ти казах, вау, това е много силно и е много ценно и много хора заслужават да го изпитат по един или друг начин и да не е свързано с, нали, в щатите сега, че той го правят, примерно, дават пари. Но на мен ми се искало винаги и причината, поради която започнах да го правя в България, на по-голям мащаб. Първо, за да избягам от себе си, да не съм толкова фокусирана, нали, да избягам от тегото. Но също в България ми се иска да създадем една такава култура на добрина, на свързаност, на това да повярваме един друг. Струва ми се, че някакси културата ни е изостанала. Не отделяме достатъчно внимание на нея, пък то не е нужно много, за да има култура. Може е нещо толкова просто, като едно писмо, което съдържа някаква истинска история и дори тази история да не е вау, самия факт, че този човек по някаква форма ще намери това писмо и то ще е точно за него на случайен принцип от много други писма, вече е някаква магийка и всеки, който вярва в такъв тип магия, защото това не е тази магия от Хари Потър, тя е друг тип магия, на живия живот магията, този човек може да се почувства не само по-добре, но и да се почувства по-свързан, а пък свързаността е много важно условие за това нещата да се развият в по-добра посока. И затова започнахме да правим конкурси за писма, за да поканим повече хора да участват, да пишат. Нали, то е някаква такава кауза, много абстрактна, много индиректна, много работеща на микрониво. И това са песечинките по плажа. Малките стъпчети, които ще направим, за да стигнем до някакво по-голямо вау. Но аз вярвам, че има смисъл. Дали виждам, всеки път, като имаме събитие и награждаване, хората, които идват, просто очите им го казват, нали? Те имат нужда от това. И работи. Велико. И сега, чудо в писмо. Да, тази година. Кажи да видим дали хората, които слушат Свръхчовека, биха искали, може би биха искали да се включат. Да, търсим отговора на въпроса какво е чудо, както и истински истории, свързани с чудесата, които са ни се случили на нас. Като чудо може да е нещо много малко, може да е нещо много голямо, може да е чувство, може да е нещо материално, може да е... Всичко, нека не ги ограничаваме. Няма ограничение, да. Само ограничението е един лист или една страница? Една страница. Чудо в една страница? Да, 350 думи. Трябва да е написано на ръка, разбира се. Който има грозен почерк, може да помоли някой друг да го препише. Има си начини да се заобиколи това условие, нали, не е толкова фатално. Пък и дори това съм забелязала, че е свързващо, нали...
Аз се замислих, ако не мога да пиша красиво, кого бих помолила да ми го напише? Това е много готин въпрос, нали? Супер, който... ако не задаваме въпроси. Да. И да, който има някаква история и който желае, защото историите тази година ще бъдат първо на събитието идват хора, ние умножаваме, най-готините истории ги умножаваме в тираж от по 100, примерно. Mm-hmm. Миналата година имахме 2000 писма за коледното събитие и 3000 за преди това събитието през май месец. Хората, които идват, те ги взимат и започват да ги раздават на непознати. Тоест, при всяко положение писмата стигат до непознати. Тази година обаче ще останат и в перото. Те ще ни подкрепят в това да разпространим писмата до повече хора. И даваме възможност също на хора, които пишат и биха искали, нали, да... Понеже не можем да публикуваме лични данни, но ако някой иска да се промотира като писател или като артист, може да се подпише при нас Инстаграм или нещо е такова, така че да има... И от тази страна също работим да даваме шанс на хора, които пишат, да се изявяват и да могат да стигат до някаква публика, защото това в България издателствата са толкова заети и толкова много работа имат, че ако си някой по-малък, трудно достигаш до читатели. И това според мен е много добра възможност за... Ние вече имаме доста голям фолоуинг от хора, които пишат и обичат да се свързват, нали, с читателите си. Яко. Даже почнах да си мисля как мога аз да изпратя писма до моите слушатели, които ще срещуваме. Ми можеш, може да помислим заедно как. Добре е да помислим. Просто, знаеш ли какво е чувството да получи някакво съобщение в почтата? Примерно миналата седмица бях, сега през седмица бях на среща с Супер Хостинг и седим и си говорим с момичетата и си говорим за някакви неща, как да създадем нещо заедно и да достигнем, нали, до повече хора, да разкажем за, примерно, как те са ме подкрепили и как са повярвали в сръх човека и са ми дали хостинг. И някакви такива съвсем елементарни неща и в същото време ми изписва, нали, телефона, че получавам имейл. Получавам имейл от тази дама, която слуша подкаста и такъв имейл на благодарност. И аз в тия моменти съм някакъв супер такъв емоционал. Ако съм в офиса, сега в новия офис, Дани е от среща на другото бюро, и аз имам нов Patreon, почвам да подскачам такъв да се радвам. И той такъв супер много се радва с мен. И някакво много яко такова емоционално чувство. Някой път като един вид като пеперони с томаха, малкото влюбване едно. Да. Просто някой ти е казал, нали, че обича това, което правиш, и за мен това е велико. И да, затова започнах да мисля за това как мога да такива писма да стигна до хората, които слушат свръхчовек. Може, или хората могат да дойдат на награждаването, където кажи, ще прочетем награждаването... твоето писмо. Добре. По всяка вероятно. Кажи го това, за да може аз да не забравя да напиша писмото. Георги ми обеща да напише писмо, като по всяка вероятно ще го прочетем по време на награждаването. Което ще бъде на 1 декември тази година. О. От 6. Това е неделя. Повечето хора в неделя в 6 са се върнали откъдето са били. Така че можете да дойдете за чаша вино, за приятен разговор. Ще има и музикална изненада тази година. И то, надявам се да се получи доста хубава. Все още е в процес на разработка. Да, защото аз пея, не знам дали знаеш. Знам тази много добре. Година, да. И... Нали, като се видяхме и ти ми разказа, че пееш. Но той е, нали, такъв нова хобби цел. Но е много приятно и сега сме решили да направим нещо. Ние обичаме винаги на хората, които участват в нашите конкурси, да им даваме нещо обратно. За мен това е, нали, даването, giving, също е много важно. Тоест, супер е, че получавам толкова много писма и че организирам конкурси, давам награди, но обикновено казвам, че хората този конкурс разплащат с емоции и те, очакванията им не са свързани с наградите, очакванията им са свързани с това, какво ще преживеят, когато дойдат на нашите събития. Mm. Ние вече сме повече хора в писмата, нали, то даже си има собствено име, казва се вдъхновилница Meantime сега. Meantime е името, защото започнах да го правя in the meantime, то аз все още го правя in the meantime. Да, още не сме стигнали за това какво работиш в момента. Да. Но там вече имам толкова много хора, които ме подкрепят, нали, те са
хора, които съм намерила покрай конкурса. Това е най-якото в момента, нали, малката Деси, защото имам две Десите, голяма и малка. Голямата ми е нещо като ангел-хранител и пазител и насърчител, а малката я намерих покрай конкурса. И не, дори не знам как започнахме да работим заедно, но в момента с нея работим заедно. Тя ми помага, нали, в работа покрай нещо, което там създаваме. И това е другото, нали, покрай самия конкурс съм срещнала невероятни хора. Супер, наистина, да. Между другото, ние в Elephant Bookstore ходим доста често, защото ни е много близко тук на Шишман. И там съм виждал много яки книги на английски, които в принцип много скефена. Готини места, като продават книги. Те се включват, нали знаеш? Да, видях. Аз сега преди малко разцъках през сайта. Да. А Дани Бенев го интервюрах. Даниел Пенев. Не Бенев. Пенев. Го интервюрах онзи ден. Хората, които променят България, с автограф. Тук е. Така че следващата седмица ще може да чуете Дани Пенев, който написа супер яката книга с 30 истории на вдъхновяващи българи. Както аз казах, това е... Така би изглеждала една книга за свръхчовеците, така че задължително трябва да слушате и следващата седмица. Супер! Да, видях, че съм в журито, значи ще трябва да си напиши писмото, това иначе ще бъде излагация. Да. Ми да, аз не знам колко хора в журито ще напишат реално писмата си. Всички са обещали, това е един такъв социален експеримент, защото темата е много трудна. Аз самата още не съм написала моето, но все пак от теб очаквам наистина да го напишеш, защото ти ми обеща специално. Това е разликата между talking the talk и walking the walk. Нали? Да. Да кажеш нещо и да го направиш. Това ми е, на мен ми е любимо мото. Може би тук е готин момент да кажем какъв е любимият ти слоган или мото в момента. Има ли нещо, което... Ми мисля, че е това, че себе си е нещо, което създаваш. Окей. Яко. Да, защото никога не ми е харесвала поговорката. Въобще не, то не е поговорка, не знам какво е. Трябва да намеря себе си. Ми, ти колкото и да търсиш, никога няма да го намериш, нали? Трябва да работиш. Може би, защото го търсиш извън себе си. Може, не знам, да, нямам представа. Но за мен е себе си, аз даже държах TED Talk в колежа. Но за мен себе си е нещо като албум. Мисъл, ти подреждаш вътре, каквото избереш да подредиш. И трябва съзнателно да го правиш, а не да го оставяш на... Нали, флоу е супер, поток е супер стратегия, но все пак, когато става дума за нещо толкова важно като себе си, живота ти, решения, трябва малко да ставаш като сценарист, като режисьор и въобще е продуцент, да знам. Главният герой. Да, и да дирижираш малко нещата, нали. Затова смятам, че хората трябва малко по-проактивно да взимаме отношение към това, кои сме ние. Да. Съгласен съм. Аз имам една концепция, че по принцип ние сме герои в собствения си филм. И ние сме главния герой. И е тъпо да даваме главната роля на някой друг. Тоест, един вид да спираме да играем главната роля в собствения си филм, собствения си живот. Да. Това значи да не се грижим за себе си, здравето си, за нещата, които са важни за нас, истински важни за нас. Но всеки го взима това решение, когато е готов. Добре, все пак ми кажи какво работиш. Да, в момента продължавам да си градя кариера в сферата на устойчивото развитие. Работя в Postcryptum. Ние сме инвестиционен фонд и основен фокус на тезата на инвестиционната е устойчиво развитие. Най-вече в енергийния сектор и цялата трансформация, която се случва в момента в енергийния сектор. И там се занимавам с анализи, въобще малко бизнес развитие. Правим също доста проучвания, които не са само анализи, ми така по-стратегически, понеже екипа, който е в България, той помага на много хора, които са из цял свят да взимат решения. И се изисква да сме така доста генералисти на български, т.е. да имаме такива доста широки познания. Не е лесно, много е предизвикателно. А как съчетаваш толкова нещо, толкова артистично и креативно, като писмата? И нещо, което е толкова анализаторската работа, е свързана с едни цифри и данни.
Да, ами всички ме питат въобще как успяваш, как се справяш. Не, не как успяваш, всичко, да. А как съчетаваш две неща, които са сякаш двата края на спектрума? Аз мисля, че двете са като една сплав. Тоест, те, не знам, сплав по принцип, защото и бижутерия съм учила малко в уроци. Сплавта, целта е по принцип да направи крайен резултат, който усилва качествата на, примерно, ако са две неща, които сплотяваш, да станат по-силни, по-изразени. Аз мисля, че едното помага на другото и другото помага на първото. Тоест, работата ми, която е толкова интелектуална, сериозна и логическа и свързана с анализи на информация, нали, така може да се каже, че е малко по-суха, въпреки че при нас е доста интересно, но в сравнение с ентертеймент сектора, при нас е доста по-сухо. Тази работа ми създава един такъв заряд и такава нужда за креативност и изразяване на тази креативност, че после сядам и за един час правя нещо, което иначе цял ден не мога да направя. Ако само това трябва да правя, нали? А пък креативността и всички креативни неща, които правя, ми създават този по... нали, тази възможност. Аз не знам колко съм добра в работа, шефа ми трябва да каже. Но, нали, аз имам чувството, че ми се получава да виждам разни неща по по-различен начин в екипа и да съм оценявана точно заради това, че начинът ми на мислене е малко по-различен и нося винаги една друга гледна точка. Поне това са ми казвали някои от колегите. Нали? Мен е много интересно ти как мислиш, което е страхотен комплимент. Нали? Колко хора в живота ти казват, че им е интересно ти как мислиш. Това е, може би, един от най-красивите комплименти, които съм получавала. И... Това е страхотно. Да. Така че мисля, че те се хранят взаимно. Нали? Много пъти аз имам такава дилема. Нали? Дали да не оставя едното и да правя само другото. Някакво такава силно чувство на отговорност, което постоянно изпитвам за това, че нито едното се едно правя както трябва, нито другото, защото не му се отдавам изцяло. Но после, когато прочета по-сериозно за професиите на бъдещето и за това хората какви ще бъдат в бъдеще, всъщност това да комбинираш различни видове интелигентност е много важно. Защото ти, имайки от всяко нещо, можеш да прилагаш такива решения, да измисляш такива решения, които са иновативни и комбинират сфери, и не само сфери, но и видове интелигентно. Дали говорим за intellectual, creative, emotional и т.н. Така че за сега това ме държи. Okay. Wow. И ми дава смисъл да ги правя и двете, защото има, усещам, че се хранят взаимно. Не знам колко дълго ще държа, нали, аз се базикам, това ще го правя, докато нямам деца. След това просто няма да имам време. Да, приоритетът ще бъде различен. Но в момента играта съм късметли и хрепак, ще се пренаредят. Добре, сега ми дойде и смятам, че е удачен момент да споделя, че всъщност ние с теб се запознахме миналата година на рождения ден на 356 Labs в Космос, където Боби обикновено празнува рожден ден, тази година пропусна и ще му се сърдим, до година ще наваксаме. А където ти беше заедно с приятеля ти, лимонадената среща. Да. И беше супер странно такова запознанство. Аз дори даже не си спомням как си инициира самото запознанство. Аз разбира се, както винаги досаждам на хората с моя подкаст. Не, Жоро Малчев ни е запознат. Така ли? Да. Жоро Малчев ни е запознат. Да, ние имаме снимка с него от тогава. Той ни запозна. Явно е решил, че имаме за какво да си говорим. И после, в един момент, ти стана Patreon на подкаста. Да. А защо стана Patreon на подкаста? Ами защото... Аз чак после включих, че... Че съм аз. Да, защото, нали, мила Боги. Да. Защото ми хареса първо идеята, описанието. Даже аз като станах в Patreon не бях слушала още подкаст. Вау! Просто ми хареса идеята, хареса ми факта, че има някакво комьюнити около цялата история, даже най-вече това. Аз не съм успяла още да стигна до обща среща, но ще дойда. Всеки обещавам. Първи четвъртък на месеца. Да, просто нещо все става, нали, не е... Нищо не е на всяка цена, нали знаеш, това е мантрата на свръхчовек. Но това е нещото, нали, прино, откакто съм вътре, много ми допадат някакви дискусии, които се случват в групата. Хората, начина по който изразяват. Защото в социалните мрежи и в такива групи много често може да попаднеш на
кофти места, където има хъпливост и нали, някаква ниска толерантност и т.н. Но в тази група много ми допада, че хората са супер уважителни, имаш чувство, че искат най-доброто за теб постоянно. И това е основната причина. Еми, не знам, аз имам чувство, че не да ме научи на този урок. Те ми каза, хората, които идват на танци, тези, които искат да останат, тези, които се припознават и тяхната енергия съответства на нашата, те остават. Тези, които искат да... искат други неща, те просто се заминават. И аз вярвам в това. И вярвам, че когато такива сходно мислещи хора се съберат, ти става много, много приятно. И да, смятам, че обществото е важно, че трябва да се развива, защото миналата година бях сам, след това се появи Миро, който е първият Patreon, и вчера си погледнах имейла и имам още един Patreon, което е, което е фантастично. Даже това, това е дамата, която ми беше написала имейла. А сега ще ти кажа, това, беше, това е дамата, която ми беше написала имейла всъщност, кой, за който ти споделих, че супер така емоционално ме накара да се чувствам. Само секунда, това е Диана. Диана. Кое... Диана, да. Еми, добре дошла, Диана. Което е супер. Нали така и казваме. Да, еми да, добре дошла, Диана, и благодаря, че повярва в свръхчовека. Това ще добавя в групата, може би. Утре или други ден. Само трябва да и пиша, за да и благодаря, защото не съм стигнал да намерих. Добре, много ти благодаря за това, че, че така сподели защо и защо, нали, си Patreon на свръхчовека. Но аз, аз съм искрено впечатлен от всички тия неща, които правиш. Кажи ми за лимонадната среща. Как ти дойде идеята да правиш лимонада? Идеята пак... Защото ти до сега говориш за нещо супер сериозно, за нещо супер креативно и сега лимонада. Да. Ами лимонадата пак има. Аз също си направих такъв анализ, нали, по дяволите, какво ти имаш, защото всички хора даже ме наричат съмнителна. Нали, аз правя и други неща. Това са само малка част от нещата, които правя. Хората ме наричат съмнителна, не може да правиш всичко това. Защо го правиш? И аз седнах и си зададох на себе си този въпрос. Защо го правя? Коя е нишката? Нали, нещо има. Аз съм такъв много интуитивен човек. Подхождам с интуиция и не ги анализирам много нещата. Просто го усещам, чувствам, правя. И общото е, че обичам да създавам социални проекти, да има въздействие. В работа въздействието ми е на макро ниво. Ние, нали, работим за това да озеленим сектора на икономиката и на енергетиката особено и да по някакъв начин да направим нещата да се случват по-добре там. Което е супер, нали, като удовлетворение, но на микро ниво, тук, на място в България, аз имам чувство, че трябва да допринеса нещата да са по-добре. И затова лимонадата се роди, лимонада на срещата, пак е социален проект. Идеята беше да се срещаме, аз да предоставям лимонадата и да можем да си говорим по някакви теми, които не са злободневни, да преживеем нещо заедно, и в същото време да пием някаква напитка, която е свежа и здравословна. Нали? Аз не слагам захар и имам още от бара, имам доста рецепти за лимонада, такива идеи развити в главата ми. И всичко тръгна на шега. Направих един такъв мой тип курбан, вместо да коля пиле. Направих лимонада и поканих моите приятели на лимонада на среща на народния. И се получи супер яко. Нали? Аз сложих там едно нещо, на което бях написала, че ставам на 5 години и каква ще е една от темата, на която ще си говорим днеска. Защо ставаш на 5 години? Еми, защото нов живот, нали, след като ти се случи някакво събитие, където почти не си отиваш от този свят, вместо да правя курбан, аз празнувам втори рожден ден. Ми имах много тежка инфекция на апендицита, само че не е перитонит, не е такова, ми е някакъв абцес, нали, голяма инфекция, колкото грейпфрут на 10 дена в корема ми, която аз не усещах, защото имам свърх висок прак на болка. И аз си работех на бара до 8-я ден и лекарите не можеха да повярват, нали, че въобще мога да се движа, да хода, камо ли да работя и да правя някакви неща. И след тази година, всяка година вместо курбан правя рожден ден. Летния ми рожден ден. Аз иначе съм родена през зимата. Това ми е летния и празнувам и ставам всяка година на... Вече съм на 7, което е... Първи клас. Да. Да ги поканих. Как начин да, да си спомнеш за нещо, което всъщност е толкова кофти, обаче си, не си минала през него и някакъв празник? И за мен е празник, защото ме промени, нали, много ми въздейства. Вече не си спомням детайл как. Извинявай, просто
Какво ме... Ми, какво научи от този момент? Да... To let go. To let go, да оставиш нещата. Да. Да, просто да... И пуснеш. Да, да махнеш напрежението, нали, тялото, това нещо, което го говорим в философията, да няма напрежение, да няма стрес. Аз съм доста емоционална такава, даже може би свръхемоционална, като нямам предвид позитивни и плачещи емоции. Имам предвид изобщо всички неща, много силно ги чувствам и преживявам. Всичко. Нали, като видя човек, който е щастлив на улицата, ще зарадвам с него по-силно, отколкото той се радва, и обратното. Ако има нещастен човек, ще се натъжа повече, отколкото той е нещастен. Това ме научи просто да съм по-приземена, по-спокойна, да намеря някакви начини да се справям, защото аз смятам, че това ме разболя. Този тип емоции, този стрес, наистина вярвам, че това е причината да се разболея. И освен това, нали, тогава, това лято, аз не можах да отида на морето, защото бях в операционната, нали, в болница 2 седмици, възстановителен период месец и нещо. Не можах да работя, отидох накрая за кеф, но просто се научих да казвам, окей, планът не проработи, но тук има нещо друго. Виж какво има и защо ти се случва това, което ти се случва. Просто трябва да имаш очи да видиш нещата пред тебе, защото, нали, на един месец бях тотален. Мен ме нямаше на този свят. Толкова страдах по това, което не мога да имам. Пък не можех да видя нещата, които бяха точно пред очите ми. И в един момент, като се поуспокоих, като започнах да се възстановявам, и ти казах, ама то всъщност е много яко, нали? Аз в момента съм обградена от най-любимите си хора, мога да направя една чистка, да видя кой в живота ми реално има смисъл и защо. И, нали, да си дам някаква равносметка, да си почина, да не съм под стрес на бара, защото на бара звучи много забавно, обаче там се работи нон-стоп. Мисля, особено като си собственик, нали, ти си 24/7 в някакъв филм. Да, това ми е любимото, нали, ще си направя бизнес и той ще работи за мен. Yeah, right. Трудно. И така, и това ми даде. И лимонадената среща. Да, да, продължаваме за лимонадената среща. Тя се роди по време на един такъв рожден ден. Ставах на 5 години и събрах мои приятели на народния. Занесох лимонада и джин, признавам си. И... Аз си спомням, че имаше алкохол в тази лимонада. Се забавлявахме. И след това почнаха да ме питат при мен хората, че аз имам толкова... Проблема е всъщност, че имам толкова много идеи. И хората постоянно ми казват, защо не развиеш това като бизнес? Защо не развиеш това като бизнес? И това, и това, и това, и това. И аз в един момент ти казах, добре, те ме почнаха да ме питат, защо не почнеш да продаваш тая лимонада, много е добра. И аз викам, добре, ще тестваме първо. И направих незаконно. Нищо. Нямате съдници. Събиране на народния, на което дойдох към той 50-200 човека. Вау! Мисля, те бяха такива, нали, там горе на хълмчето. Ами просто обявих, че ще раздавам лимонада. Ще раздаваш лимонада? Да, поканих всички мои приятели, ще покажа снимки, ако искаш. Направихме едно такова разче, много красиво, точно на народния. Мега яко беше. И, нали, точно хората... Ти ако не я продаваш, значи не е незаконно. Какво? Не, нямаш право по принцип. Но кое, аз съм кое така... нямаш право? Да раздаваш лимонада? Да раздаваш храна или напитки. Що да нямаш право? Еми, не може по закона на храните, не може. Да. Не го правя вече, така че мога спокойно си призная. Всички доказателства са унищожени и изпити. Освен снимките? Не, да. Добре, да, слушам. И след това, нали, хората... Бабаха да не слуша. Да. Хората започнаха пак, нали, защо не направи, къде можем да си купим тая лимонада, защо не я продаваш? А много ти защо реши да го тестваш така? Не разбирам. Ми, за да разберах. Не разбирам как мислиш. Ми, той е комбинация. Исках първо да събирам хората, нали, на мен винаги цята ми е била да ги събирам. Да дойдат хората да пият лимонада. Да, ние даже промотирахме ми тайм покрай това. Окей. Нали, идеята беше да е социално събитие за нас, да се срещнем, да си направим кефа и всичко. И хората дойдоха, пиха лимонада, говориха си. Да. Много от тях дойдоха, взеха си лимонади и си тръгнаха, нали, ако трябва да сме честни. После получихме покана от читалнята да направим събитие. Супер яко. Шпатов, нали, за техния рожден ден. Не знам дали си го слушал. Не си го слушал. Не. Шпатов е много як. Рожден им ден на 1 септември. Супер. Много са готини. Много са яки. Да. Читалнята е място в София, което, ако не сте слушали епизод номер 7 на Свръхчовека, и слушайте го. Шпатов е български автор, който
като му казах писател, каза, че още не е станал писател, сега е само автор. Има разлика. А създател на Сдружение на градски, за градски читални и читалнята пред градинката на Народния театър. Така че може да отидете да дарите книга и да получите карта за тази читалня. Съответно си взимате книги като от библиотека. И е супер яко според мене. За книгите, които са над списъка, които имат нужда, те се даряват на други читалища или места из България, които имат нужда. Просто даваме малък контекст. Да. И освен това, ние от Вдъхновилница правим понякога при тях разни игри. Да, това за Вдъхновилницата е следващата тема. Чакай сега дай да довършим за лимонадата. Лимонадата, просто хората ме натиснаха да пробвам да го направим на бизнес. И? Направихме го, изкарахме пари. Как натискат хората? Чакай сега. Повечето хора са такива, няма идеи, всички мрънкат. Как така твоите приятели сте натиснали ти да направиш бизнес? Ами много е яка тази лимонада, много е вкусна, няма такава, искам да ми направиш, дай ще ти поръчаме, ще ти намерим, нали, начин да я разпространяваме. И реално ние наистина намерихме начин за всичко, просто на човек като не му се занимава нон-стоп с нещо, не му се занимава. Освен това лимонадата ми косваше много физически усилия, които не можех да дам. Нали? Тя не се вписваше в тая картинка, дето ти обяснявам работа и креативност, че са в плав. Лимонадата беше нещо странично, което само ме изцеждаше и прино ми взимаше от силата за креативност. И реших, че не искам да си жертвам креативността. Може би е глупаво, защото с лимонадата изкарвах пари. От креативността не изкарвам нищо. Просто си галя душичката и ми е хубаво. Което не е никак малко, както чухме. Да, аз съм създавала в Денкщад точно модел за остойностяване на немонетарни ползи. Така че вътре в себе си знам, че това ми носи много повече стойност, отколкото супер някакви си пари. Все още си правим лимонада за наши си събирания, и, нали, за нас, за кеф. Но не виждам смисъл да я продавам, въпреки че наистина може да стане нещо много голямо. Може би след време. Бранда ни стана готин. Нали, той също създаде някакво общество. За много кратко време станахме много хора. Колко са били енгейджнати, точно не мога да преценя. Но имаше сериозна такава маса. Даже получихме запитване за 500 литра тая година, което аз отказах. Но, нали... 500 литра. О, а това е едно събитие ли? Да, за... Забравих много голямо събитие, IT събитие в София. Просто забравих. IT събитие кога? Забравих лятото по едно време, беше към края август, септември. Вау. Не, не е било сега Хаконф. Кое? Хаконф. Не, не, не. Друго беше. Аз веднага ми дойде идея как да го направим това и веднага ти казвам как намирам дистрибуция на това и място, където може да се прави тая лимонада. Ти само трябва да дадеш рецепт. Аз ще запозная. Чек също ще пише. Ще напиша едно съобщение да. Защото вече ти написах едно, докато си говорим, но също ще напиша още едно. Добре, и какво реши за лимонадната среща на стендбай? На пауза, е, да. Живот и здраве, ако реша да си правя собствен бизнес. Пак може би ще е това, може би ще е нещо друго. Не бих бил изненадан, ако са много други неща. Да, и аз. Добре, и кажи сега за вдъхновилницата. Еми, вдъхновенцията е мястото, където подслоняваме всички творчески идеи. Там сме, както казах, повече хора. Там правим всички конкурси, които са ориентирани около каузата за език, свързаност, въображение. Тази година направихме дори работилничка за въображение за деца, която беше, между другото, доста успешна. Поставихме ги, понеже правим с Дейси, която се присъедини към мен тази година. Малката Дейси. С нея тя е поетеса и е много, нали, Десислава Динчева се казва. Има издадена стихосбирка вече. Така че за толкова младо момиче много добре се справя. С нея, понеже аз започнах да правя проучвания за света на приказките и пуснах идеята, дай да направим за децата един като работилничка workshop. За приказки. Да научат те какво всъщност са приказките, защо са това, което са. И направихме една такава работилничка, която беше доста готина и предполагам, че през 2020 ще продължим да работим в тази посока, както и да създаваме съдържание тип работилници за по-възрастни хора също. Да можем да ги поставяме в ситуация, те да създават и да се свързват с въображението си. Аз, нали, затова казах, че пътувах тази година за едно обучение в Полша в един замък, което е точно за experience design.
И беше... Наистина там получих такова потвърждение, че това го умея. И там работя с това. Просто за момента се забавляваме. Правим го за кеф, нали? Няма бизнес модел. Те много хора ме питат. Бихме могли да си направим бизнес модел, но не ни е това в момента. Целта, да, но... Да, много е... Наистина е надъхващо да виждаш хората как имат нужда от това. И участват, нали? Най-готините ни участия. Ние винаги даваме някакви парични награди в нашите конкурси, но хората, които обикновено пращат най-креативните и най- така извън рамката неща, това са хората, които ни пишат: аз участвам, защото просто ви благодаря за тая възможност да си задам този въпрос. Нали, ние задаваме въпроси, които са понякога по-философски, друг път са по-смешни, нали? Или темата ни на... за Свети Валентин тази година беше, понеже аз много не харесвам празника, поне в комерциалния му вид, и не харесвам всички тези цветя и рози, в които социалните мрежи избухват. И си поставих за цел, тя деси още нямаше тогава, но си казах тази година на Свети Валентин ще направя конкурс, така че ние да залеем интернет с наше послание и да е готино, да е смешно, да не е чизи. И зададохме темата: всички любовни писма са смешни. И получихме едно писмо от едно момиченце, което е маги, вече май на 7, тогава беше на 6. И тя ни написа: всички любовни писма са смешни. В моето семейство любовта е като яйце. Аз съм жълтъка, батко е белтъка, татко е черупката, а мама е кокошката, без която не можем. При което всички майки във Фейсбук това нещо го решернаха. Само пред моя профил има 1 000 000 споделяния. И нали рич. 1 000 000 рич, не споделяния. Wow. Отделно беге Мама Нинджа. Мама Нинджа ли? Wow. Го беше споделила и при нея имаше дори повече реакшенс и шерс, отколкото при мен. Тоест, наистина успяхме да постигнем тази цел. И аз като се почувствам отговорна за това и си викам: леле, успях. Нали, някаква такава супер тъпа цел, като това да взривиш интернет по време на Свети Валентин с нещо по-смешно и истинско. Yeah. Всъщност успя. Това ни е, може би, най-големия успех за тая година. Нали, освен всички други партньорства и тъна и тъна, и това нещо, което наистина успя да грабне хората, показва, че... Я ми кажи за думата грухоням. Грухоням, това е когато ти е толкова смешно, че нито можеш да се смееш, нито можеш да говориш, само можеш да грухтиш, нали? Да, това е... Кажи ми за тия думи. Това е толкова яко. Супер много ме впечатли, като ми разказваш за него. Да, това пак се роди на случайен принцип. Чай да си спомня и аз как ми дойде тази идея. Значи, сега ще ви кажа какво е това. Това са думи, които не съществуват. Като, например... хахохилница, малко уютно кафене на брега на морето, чиято акустика образува ехо от смеха и радостта на посетителите му. Това са някакви думи, които не съществуват, обаче са толкова яки. Например, здравословна лудория. Събуждаме детето в себе си и се впускаме във времето за приключения, без да се интересуваме какво мислят другите за нас. Да. Толкова и яко да измислиш думи, които не съществуват, и някакви такива идиомни фрази. Супер умно е да дори да създадеш собствена дума, е умно. Готино е и е освобождаващо по някакъв начин. Да. Ние поканихме хората да, нали, понеже въображението ни е кауза и един от похватите да събудиш въображението е да зададеш предпоставка да създадат нещо ново. И не си спомням изобщо, аз опитвам сега да си спомня как ми хрумна тази идея, но просто ми е дошла както всичко и съм я пуснала в интернет с някакви условия. Да се задейства. И хората са се задействали, и понеже е по-лесно. Думичката я пишеш и трябва някаква дефиниция да й дадеш, и обикновено те ги правят като комбинация от някакви други думи. Стават много успешни неща. Имаше дори вдъхновилница от първия конкурс. Дума. Мотивница за вдъхновение. Ми да, това е място, на което може да намериш вдъхновение все едно. Имаше вдъхновиче. Ние създадохме от всички думички една
Рокля. Тя беше артистичната ни инсталация на награждаването Рокля от думите. И в средата сложихме книжна мишка. Това е моя думичка, но все пак дефиницията е елегантна млада дама, която обича да посещава книжарници и да краде вдъхновение и знания. И беше супер смешно, защото я сложихме в средата и тя роклята и това в средата и тя си поживя на сцената. Там седя в перото един месец някъде. Еха. Някой може и да е виждал, който ни слуша. Вече знае какво е била. Значи, само да общим. Значи, ти първо си имала бар. След това ти е дошла идеята да изпращаш анонимни писма от мним и мистериозен автор, който е от неопределен пол. След това ти е дошла идеята да правиш лимонада и ти е дошла идеята да измислиш думички и със сигурност пропускам нещо, например това, че пееш. А за коприната и за среброто? О, бой! Да. Моля, продължавай. Миналата година, т.е. не тази, тази година, на края на миналата, началото на тази, се захванах, понеже се кефя много на устойчиво развитие, устойчива мода и тъна, и ми хрумна идеята, че от пашкулите, от които вече молеца е излязъл, всъщност може да се прави нещо. Кой молец? На копринената буба. Молец ли излиза вътре? Да. Не излиза ли една... Аз съм виждал, коприната буба се храни с черници, яде и листата, прави коприна буба и после... Кво? После умира вътре? Не. Кво става? В традиционната копринена индустрия те ги сварява живи и... Кво сварява живи? Бубите с коприната, които са увили? Еми, проблемът е, че бубичката, за да направи пашкула... Той, тя го прави непрекъснат. По себе си. Да, и той е непрекъсната нишка. Ми да. Той е 1 километър. Вау. Около 1 километър, според тези научни изследвания, които съм чела. И в копринената индустрия, нали, начинът на това се нарича на точене, за да разточат коприната, те трябва да сварят бубичката преди тя да започне да излиза. Ти затова си мислиш, че тя не излиза. Тя е къса ли, какво? Да, тя за да излезе започва да пуска едни секрети, започва да... разкъсва. И всъщност това тялото е една борба да излезе от този пашку и тази борба е като при хората, нали? Казва, че естественото раждане е много полезно. Същото и тук тази борба е много важна, защото ако не мине през тази борба, този молец, копринената пеперуда, няма да може да оживее. Това е като пиленцето, което трябва да се щупи черупката само. Да. Окей. И мен това много ме впечатли, обаче си казах, окей, нали... Те не могат да хванат всички пашкули в период, в който не са се излюбили. Трябва да има някакви отпадъчни материали, които са останали. И говорих с този в врата, в центъра по бубарство. И го питах, аз мога ли от тези пашкули, които са вече са се излюбили бубичките, мога ли да извлека нишка? И той ми каза, никакъв шанс. Никога не може да го направиш. И аз му казах ми... Добре, благодаря. Изпратете ми 1 килограм и след седмица ще чуем пак. Стига бе, верно ли? Да, и се захванах да чета, да говоря с хора, YouTube, интернет, научни публикации. Има достатъчно по темата. Това не е нещо, което аз съм измислила. Впоследствие го кръстихме, нали, говорих с много баби в родопските села. Те ми показваха как се преде, как се обработва. Целият процес го минах с тях, което беше... уникално. Аз си спомням, като намерих баби да ми изпредат коприната, която съм извадила и пратих на нашата една снимка. Викам, това ми е сбъдната мечта, нали? Не знам дали ще успея нещо да направя в живота с това, но факта, че го постигнах, нали, че съм тук и разговарям с тези жени, тя преде баба Елена, спомням си, преде и ми пее родопски песни. И аз викам, леле, аз съм такъв човек късметлия. Нали, че съм тук в този момент, защото всички около мен ми говорят, прави го на бизнес. И аз им казвам, винаги не всичко е бизнес, някои неща научаваш, защото ти е кеф да ги научиш и защото има смисъл да се срещнеш с хората, които те се срещаш с тях покрай това нещо. И нали, в този момент точно така се чувствах толкова свързана и силна и подкрепена.
Този проект го пробвахме между другото на... Ама какво стана? Ти писали му на... Чухте ли се пак с този човек? Да, разбира се, ние си говорихме, пратихме му снимки, той вика, ти си луда, защо изобщо се занимаваш, това няма смисъл и той е прав. По принцип, ако гледаш икономически бизнес анализ на това, няма много смисъл, да. Но ние... А ти какво точно направиш? Само с прости думи. Отскъсани пашкули, извади куприната. Да, почисти ги, обработи ги по правилния начин, защото си има... Това е малко като химия. Да, то е ясно, че е химията. Не е малко, то е виното е химия. Да. И видях, че има как да стане. И след това го пробвахме този проект заедно с него. Той каза, че ще ме подкрепи. Го пробвахме към Dubai Innovation Impact Grant, където кандидатстват около 5000 компании. Mm-hmm. Поне миналата година, тази година не знам колко са. И те дори ни шортлистнаха. Мисля, че само 400 компании са били шортлистнати. Кръстихме го на Лима. На Лима е на стар български изварена куприна, нали? Това, което ние правим. Като нашия фокус отново беше социалното в проекта. Тоест, приемствеността на традиции, възрастните хора, това, че в България населението е застаряващо и те хора трябва да имат някаква възможност да споделя знанията, които има, защото това е както, пак се връщам към думичката култура, нали, тук пак навлизаме към всичко, което е за мен е важно. Обществено значимо да има култура, да има свързаност между хората. Разбира се, икономически този проект няма как да се върже, защото няма как да разчиташ на баби да предат или въобще този тип материал би изисквал много ръчен труд, може да стане някакъв бутиков материал, бутиков плат, такъв тип куприна, която е супер лимитирана серия. И това можем да го постигнем, но примерно мога да го направя за себе си, да си направя на мен рокля. Но след това започнах да се интересувам много от рециклирани материали изобщо. Говорих с моите бижутери, говорихме за рециклирано сребро, оказа се, че има хора, които рециклират сребро от рентгенови снимки, както и от... Какво? Да. Как се рециклира сребро от рентгенови снимки? Еми, те се потапят в разтвор. Кои тия черните снимки, деца на зъбите и на... На всичко, да. Макар, че те вече повечето са дигитални, така че... Да, не тия старите снимки. Говорим, деца се слагат на едни лампи. Да. Окей, и това нещо има сребро в него? Еми, да, то така работи. Всъщност среброто се отдръпва от... Това черното е сребро, което се отдръпва и така се вижда... Радиацията. Да. Уау! Еха, тук много неща на ти днеска. Да. И започнахме да правим пак към същия бранд, който казва на Лима. Започнахме да правим аз... Не ги носа днеска. Бижуто от рециклирано сребро. Нямаш обици, да. Така ли жените проверяват дали имат обици? Да. Аз така, но като си махнах очилата и вечер точно преди си легна тръгвам, така да ги свалям. Няма нищо с сваляне. Супер. И така. И какво стана с тия сребра? Разработваме го още, като идеята е, може би, да го пуснем вече, да направим някакъв опит. Ти си пълна с идея, аз направо не знам, на колко години си? 28. На 28. Това е толкова яко, толкова съм изкефен. Добре, дай сега за пеенето, айде стига сега за куприната и за сребро. Стига за бизнеса. Дай за пеенето, какво? Много беше яко, като ми разказваше, че всъщност... нали, си почнала да пееш... Даже песничката е много яка, се служа. Коя? Заедно или? Заедно, да. Да. Тя е с много яко послание към хората, нали, които заминават. А то какво беше, че ти не мислиш, че можеш да пееш? Там пак има някаква креативна част. Проблемът е, че аз не чувам добре. Имам доста силно увреден слух вследствие на антибиотик като бебе, даже... Проценти е между 60-70, не знам, то по принцип не се изчислява в процент, ама ако трябва да кажеш процент, някъде там е. Това доста малко хора го знаят за мен, но то не ми пречи в живота по никакъв начин. Просто лекарката ми като дете ми каза, ти никога няма да се занимаваш с музика. Аз си спомням много ясно как тя ми го каза и аз бях ми окей, нали, в последствие затова нашите са ме накарали да стана с едно по техни представи умна. За да мога да се оправя. Обаче, миналата година на коледната парти на компанията, в която работя, шефа ми каза, ти говориш много тихо и
това е проблем. Нали, в нашите среди ти трябва да говориш с по-плътен глас, по-силен, нали, да се научиш да го прожектираш и даже ако можеш да се научиш да говориш като мъж, още по-добре. И вика, запиши се на вокал коуч. Много е важно. И мен това ми, така ми светна нещо. Викам, да, той що ми го казва за пореден път, трябва да се запиша на вокал коуч. Още на другия ден се обадих и питах къде да отида и си насрочих час и започнах да ходя. И ходих при Велко месец и нещо, два, в които ние само упражнявахме как да говоря по-високо, така че хората да ме чуват. Обратно на всички глухи хора, мен не ме чува, защото говоря доста тихо. И след два месеца той ми каза, сега това, за да го упражниш, трябва да изпееш някаква песен, избери си някоя твоя любима и я изпей. И аз почнах да пея и не знам той дали просто е много добър вокал коуч и ме излага тогава, но той каза, вау, ти имаш глас на певица, почваме да те работим. Нали, чувството е много яко. Не смятам, че ще стане известна певица и не го правя заради това, обаче това е първото нещо в живота ми, в което като хода, аз хода всеки петък в пет на пеене. И петък мога да пет на пеене, това да. Звучи като скоро поговорка. Нарочно седна съм го направила, да. И просто успявам да се фокусирам на 100% и като тяло аз танцувам свинг доста добре и музиката ми е в кръвта явно по един или друг начин, но просто ми харесва да го правя и аз смятам, че някои неща, нали те ме питат защо пееш, пак и това било съмнително. Казвам ми, не знам, много ми харесва, чувствам се много добре, освен това прочетох и за това. Има изследвания, че особено при жените пеенето е такова много полезни вибрации, нали, дават много, много хубаво чувство. И се кефя. Първата песничка, която направихме заедно с малката Деси е заедно. Аз я за... Да, ама аз я записах заради нея, защото тя написа текста. Аз си бях дала тази задачка. Мисли да правим кавери на български, на известни песни, защото според мен си заслужава и е хитро. И тя написа този уникален текст под въздействие на емоцията, че се разделя с приятелите си, които заминава за чужбина. И според мен посланието е жестоко, нали? Заедно сме ние, заедно сме вечно и независимо, че хората се разделят и тръгват приятели наляво надясно, трябва да не забравят, че са заедно и че се подкрепят един друг. И си викам, добре, ще го запишем, записам го заради децата. Както и клипчето е, те как я чуват за първи път, това им е подарък от нея за заминаването, за тяхното приятелство. Клипчето не е професионално. Обаче аз всеки път, нали, като си спомня момента, който живяхме с тях заедно и настръхвам. И затова го направихме. Втората песничка е Обичница. Това е една от новите думи от конкурса. Написах я, защото ти упражнявах някаква песен вкъщи след пеене на китара. Нещо е така, се лигавех. Викам, бе, що го упражнявам това на английски? Дай да напиша нещо с новите думи, дето хората пратиха. И написах някакъв текст с техните думички или част от тях. И те го чуха в перото. Много им хареса. Къде можем да я слушаме? Почнаха да ме питат. Викам, никъде, нали? Това беше само за днеска, за забавление. Даже приятелката ми, с която тя свири на китара, тя беше... Китарата беше тотално фалшива. Обаче после отидох в факултета, квартал факултета, в Център МИР. Има там лятна старт академия за деца, които са в неравностойно положение, нямат достъп до качествено образование. И там им разказвах за креативност, за инициативност, за това как можеш сам да направиш нещо от типа на национален литературен конкурс, въпреки че не си установен писател или който и да е в обществото. И накрая завършихме с това, че разказах им за думичките и им пуснах запис на песента и те викат, искаме и ние да я пеем. И почнахме да я пеем акустично само с щракане на пръсти и те я пеят, аз трябва да ги пусна тези видеа, много са силни. И накрая всичките 30 деца дойдоха да ме прегърнат и ме помолиха да я запиша. И аз се викам, еми, дяволите ще я запиша, нали? Тук нямам избор, нали? Дори само пет от тези деца да я слушат и да се вдъхновяват и заслужава. И така започнах да записвам песни. Сега вече записах един кавър, който си е кавър-кавър. Няма социална цел. Даже не знам дали ще го пусна, просто песента е много яка. Супер!
Но сега за Коледа готвим нещо, нали, аз ти казах. Да. Заедно с Лина Никол, тя е много добра певица, и с Мишо Йосифов и Брас Асоциация. Те са страхотни музиканти, нали. Лили Гелева и Мартин може би също ще дойдат и ще изпеят някои от техните. Да, видях ги като разцъквах през южителен конкурс. Не сме го уточнили. Има ли нещо, което да не можеш да правиш с спорта? Със сигурност има. Аз това казвам. Добра съм в много неща, но не съм много добра в нещо конкретно. Просто на мен ми харесва да изучавам света и винаги намирам нещо ново, което да ми е любопитно. Уау, супер. Да, аз имам едно... При мен е малко... При мен не ми е любопитно. По-скоро искам да го пробвам. Искам да го тествам. Ето, това е любопитство. Ма да, ма... Пак е любопитство. Знаеш ли, като открих фокуса... Като открих фокуса и нещата почнаха да ми се случват. Да. Знам, че това ми е важно сега, това ми е важно сега и не мисля други неща, не правя други неща. Ми аз постоянно си мисля, че може би не съм открила моя. Но и... постоянно проверяваш за различни неща, дали да. Са те. Но поне, нали, изисква някаква доза безразсъдност да пробваш и да не ти пука другите какво ти казват постоянно. Аз се чувствам много често много глупава и много тъпа за това, че приедно си инвестирам парите в тези неща, нали? Вместо да си купя апартамент и да изкарам пари от наем, аз се занимавам да пея, да записвам парчета и да радвам някакви хора. Викам, аз ли съм зле и не разбирам как работи света или какво? Обаче в същия момент той е по-силно от мен, нали? Постоянно като ми хрумне нещо, ако има възможност да вкарам някакви пари в него, ще го пробвам, ще го тествам и ще проверя дали става. Ако не става, след тая, даже сега в замъка на това обучение учихме rapid prototyping. Пробваш, тестваш, не става, продължаваш, move on, в смисъл няма такова нещо като перфектния момент, трябва да тестваш постоянно. И това е свръх човека. История на един тест. Да. Един тест, който прерасна в това, което е. Съгласен съм напълно с тебе. Трябва да пробваш, тестваш, окей, работи ли, работи, окей, продължаваме. Ако не работи, следващо. Тренировки, фитнес треньор се пробвах, програмист да ставам, всякакви неща съм пробвал. Просто в момента, в който ми дойде на свърх човек, тя беше точно там, където е. И стана от третия път, при някои хора става от 10 хилядния път, като при Едисон. Абсолютно, да. Това е много яко. Супер. Добре, уау, толкова много неща искам да питам. Просто ти си една проекция на това, което свръхчовека е. Той знае какво иска да прави, знае, че той прави нещата по неговия начин и продължава. И понеже всеки път, когато разкажеш за твоя идея, казваше и тук другите ми казаха, ти си луда, и тук другите ми казваха, бе, това няма как да стане. И много интересно как споделяш за начина, по който средата реагира. Обаче всъщност ти си правиш това, което искаш. Защо да. Това е важно? Надявам се да е здравословно. Защото... Ми изглеждаш ми супер щастлива и... Да, аз се чувствам е много добре. Да. Ми така и изглеждаш. И ми се иска, наистина ти си прав. Хубаво е. Надявам се също скоро да мога да намеря начин да обединя всичките си така наречени таланти. Даже Велко, като ми каза, ти имаш талант да пееш, вокалния педагог, аз му викам, Велко, аман от таланти, нямам нужда от това, нали? Дай да се фокусираме върху важното. Няма да стана свръх певица, няма да стана Леди Гага, нали? От той ранг. Не, и той, ама това не е идеята. Ти трябва да го развиеш, защото е готино и ще зарадваш хикс хора. И... Тук те е спечелил. Да, ти я просто... продава с шезаразваш хикс хора. Да, просто ми се иска и аз да намеря начин всичко това да се комбинира в едно общо нещо. Да, ако някой, който ни слуша, мисли, че може да ми помогне, може или ти, ако се сетиш скоро да. На някакви насоки, или който прочете нещо в тази посока, или срещне друг човек с такъв проблем, може винаги да ми каже, нали, определено имам нужда от помощ в тази насока. Не, според мен, самия факт, че всяко едно нещо, което си пипнала, се превръща в злато, нали? Така е малко казано, по-простичко, но то е така, защото писмата са супер успех, барът е бил успешен, лимонадата е спира, защото просто ти взима повече отколкото ти дава, но нали, самия факт, че има хора, които се чуят как да изкарат пари, ти имаш работещ проект с търсене,
който не искаш да развиваш, защото не ти дава щастие. И другите неща, за които споделяш, ти просто някакси го чувствам, сякаш търсиш себе си и пробваш различни неща. И аз бях така. И съм сигурен, че има и други хора, които са така. И това е напълно окей. Просто то ще дойде в някакъв момент. На мен се иска да е писане, думи, пеене, нали? Тая част, която ми е супер сладка за правене. Ще го усетиш. Сега ходя на курс по писане, което не знам как намирам време за това, но ходя. Да, аз не знам как намираш време за това, честно. Добре, нещо пропуснахме ли? Сигурно. Добре, значи ще има линк към конкурса. Ще има линк към видеото. До 15 ноември. До 9. До 9 ноември трябва да се напишат писмата. Добре, само казвам. И аз като напиша моето писмо, ще пусна един пост да напомня. Добре. Да, тази година също не съм го почнала още, но ще направим сборник с най-хубавите писма от последните 3 години. Имаш ли нужда от връзка в издателство или? От издателство? Да. Ми за сега не. Аз добре. Съм решила сама да го... Ама ако някой има интересно предложение, пак може да ми добре, каже. Добре, ще те запознава с някой. Чакай да ти напиша още на съобщение. И познанства винаги са полезни. Този сборник го правим, за да можем да избием част от разходите. Тоест, той е изцяло свързан с каузата. Ще мине през Лимонада на среща, се казва компанията, която създадох миналата година. Не покрай Лимонадата. Всичко ще мине през там, така че супер. Ако трябваше да направим някакъв отчет после към хората, за какво добре. Сме инвестирали парите. Тъй като вече ние сладко-сладко си говорим час 45 минути. Вау. В неделя вечер. Добре, дай да... Мисля, че ти каза толкова много неща и толкова важни неща сподели. Дай да минем към книгите, защото без книгите не можем. Има ли книги, които би препоръчала на някои така да прочете и въздействаш? Аз съм ти донесла 2 книги. Ти си ми донесла книги? Да. Имах някакво усещане. Едната ти я казах вече. Нали, говорихме за нея. Вау! Михай Чиксенмихай, креативност, психология на откривателството и съзидателността. Яко. Тук нещо има значение. Аз си пиша постоянно някакви неща и си се връщам. И другата е изкуството на създаване на магически преживявания. Тя е Даран Браун. Страхотна книга, която ми дадоха в замъка на това обучение, на което ходих. Фердинандо Бускема и Мариано Томатис. На някой, ако му е интересно да научи повече за създаването на магия в живия живот, както прино вътре има много интерес. Това да не е като театър на сетивата. Подобно, но е малко по-различно. Мисля, не е само за сетива. Нали, театъра на сетивата, този тип преживяване е само един вид преживяване. Тук са описани много различни видове преживявания, които човек може да изпита. Които всичките са свързани по един или друг начин с сетивата, но театъра на сетивата е един формат, просто един начин да създадеш преживяване. Има много разнообразни начини. Най-любимия ми пример е, не знам дали си чувал за житните кръгове. Не съм. Житните кръгове, които стават страшно популярни в цял свят и всички хора си мислят, че са направени от извънземни, включително и аз си мислех, че са били направени от извънземни, много съвсем скоро, докато не взех тази книга в ръце. И не се оказа, че това са двама артисти, които създават толкова магично преживяване за всички хора на Земята, или особено в Англия, където са започнали, че когато те излизат и казват, защото един от тях е изследвал звуците на насекомите, бил е такъв аудио, някакъв изследовател. И хората почват, чуват някакъв запис от някакъв шторец по време на събитието, което се случва. И те започват да го анализират. Това бил запис от марсианец или от не знам си къв си, не знам си, що си. И той се опитва да излезе и да каже, хора, не, това е щурет, аз съм еди къв си, забравете, нали, да им разбие мистерията, да им разбие магията. И те стават едно на бунт срещу него. И за тотално излязе извън контрол техния експеримент, много успешен. И това е магическо преживяване. Да накараш хората да вярват в нещо толкова out of the ordinary, нали, да им дадеш някакъв смисъл, да им... Това е брутално. Вау.
Супер. А има ли някакви други книги, освен The Art of Creating Magical Experiences? Ние в момента чета такива по-аналитични книги. А нещо, което ти направи много силно впечатление? Много, много силно. Аз забравям много. Но сега чета на Проп за приказките. Забравих точното име на книгата. Проп. Владимир Проп, той е май единствени учен, който е направил такова системно проучване на това как се създава приказка. Добре, коя ти е любимата приказка? Любимата ми приказка... Мисля, че е за червената шапчица. Защо? Защото в нея срещаш много... Или всяка приказка по принцип, всеки главен герой е различни проявления на душевността на човека. И там срещаш много такива образи, с които бих могла да се идентифицирам. И се харесват ми и самата червена шапчета, и бабата, и вълка, и майката, нали, която е чистата съвест и казва, внимавай там, не прави никакви неща извън пътечката. Нали, всички тя е много силно наситена символично, освен това съм израснала с нея. Нали, толкова много... И някакси червената шапчета, като си я представяш, винаги ми е била супер феерична и магична. Яко. Интересно. На теб коя ти е любимата приказка? Ами, задах ти този въпрос, защото аз сетих за най-съвременната приказка, която съм чел, която е Хари Потър. За мен. Е, той е малко по-романен стол, не е точно приказка. Еми, да, да, ама някакси мен ми е много приказен, защото може би след 100 години на Хари Потър ще се гледа така, както на братя Грим се гледа в момента. Съгласна съм, че е класика. Нали? Да. Просто приказката си иначе... има много строга структура. Да, ми в приказките аз... Трябва да е класическа приказка. Сега се сетих, че всъщност... Ами, Пепеляшка е да, приказ... тя е много яка също. Приказката, която аз имах на касетка и може би най-много съм слушал като дете. Имах един касетофон на Sony. Нашите имах, аз просто го заземах и си слушах. И си слушах приказки на него. И Пепеляшка, просто сега се замислили с това колко силно аудиален съм и колко много ми е въздействала тази приказка. Да, силно беше. Как даже е? В момента я чувам как върви в главата ми тази приказка. Това е преди 25 години и повече. Да. И другото, което е, че на мен майка ми разказваше много приказки на морето, като ходихме. Тя ти пише, просто не публикува. Но тя отмърза да не правим замъци и да не тичаме по плажа, ме позиционираше до нея на плажа и ми разказваше приказки и някакво като Шехерезада, нали, докато аз само казвам, добре, деде, нали, разкажи ми още и тя, почини си 15-20 минути и ще ти разкажа. И така си купуваше спокойствие за нея, нали. Супер, яко. Да. Супер. А добре, само един въпрос преди да се насочим към последния въпрос за епизода. Ти как успяваш да правиш всички тия неща, които ги правиш? Мисля, как успяваш да се съхраниш продуктивността? Има ли някаква формула за това? Няма формула. А как го правиш така, че да можеш да правиш всичко? Ами, просто постоянно правя нещо. Когато има работа да се свърши, знам, че трябва да я свърша, нали? Ако трябва да... Например, ако трябва да направя нещо за писмата, работя и уикендите. Работя. Даже те ми се подиграват хората, като кажа, че работя. Какво работиш? Ми заколят в писмо. Е, това е работа ли? Викам, това е много работа. Нали, дори само сега на Деси, на малката Деси да й кажа какво бих искала да направи и как да го направи, това също ми отнема усилия. Това е работа, да. Така че всичко това е много работа. Просто за мен няма... Това е почивка също, нали? Хем е работа, хем е почивка. И знам, че го правя, защото има някаква цел и ме зарежда. Не мога да седя и да не правя нищо. Аз това казвам. Те ми викат, не ми си почини. Викам, и какво ще правя, като си починам? Ще лежа на дивана. Мисля, нали, не мога. Или трябва да чета някаква книга, която ми е полезна, или трябва да пиша нещо, което ще ми свърши работа, или каквото и да е. Смисъл.
Така че така успявам. Трудно е. Не казвам, че е лесно. Миналата година след Коледа в писмо, защото имахме и стратегически срещи в работа точно преди това и коледно парти, което аз пак организирах заедно с една колежка. След това Коледа в писмо и наистина имах нещо като бърнаут след това две седмици. Но пак би го направила. Супер. Питам те просто, защото нали, мен помощта, която Силви ми направи, а Силви от суперпродуктивност ми направи, така доста ми помогна, но аз в теб виждам някаква структура, аз бях доста хаотичен и имах нужда от малко структура. Така че всъщност нейната консултация доста ми помогна, а и тя дава отстъпка за всички хора, които имат нужда от някаква консултация за продуктивност. Аз бих се възползвал. В линка отдолу под епизода. Ми, ще свържа с Силвина, тя е много яка. А има доста готини инструменти. И отиваме към последния въпрос на епизода. Точно наближаваме 2 часа. Той е, ако можеш да се върнеш назад в машина на времето към себе си, колко назад би се върнала и каква информация би си дала? Бих се върнала... Ох. Не, то може да звучи глупаво. Бих се върнала примерно като съм съвсем мъничка. Точно примерно в този час с лекарката. Това ми е единствения регрет, че и повярвах, когато тя ми каза, никога не можеш да правиш нищо с музика. Аз наистина и повярвах тогава. Си казах, о, шит, ами сега. Не, може би не е било шит, но нещо подобно. Бих се върнала и бих си казала тогава, не вярвай. Нали? Да, ти не чуваш перфектно, имаш проблем, обаче ще е окей и можеш да се занимаваш с музика. Може би ти се струва невъзможно, но ще се оправиш. Нали? Добре ти, ама ще оправиш нещо подобно. Това ми е единствения регрет. Всичко друго смятам, че е било нужно. Смяташ ли, че това те ограничило по някакъв начин? Ми да. То е детско, ти не можеш да го малко като да ти настроят компютъра и да трябва да махнеш някакъв бък. Нали, била съм на 5-6 години. Не съм можела да го осъзная. А ние дори с нашите... Не, била съм на 6-7. С нашите разбрахме, че аз не мога да чувам, защото учителката ми в първи клас извика майка ми на консултация с едно, на свиждане. Не знам как се води. И каза... Имаме проблем. Тя не ме чува, тя ми чете по устните. И ти майк... не четеш по устните? Да. Вау! И така. Но да, просто... А защо е важно да не те ограничават хората от детска възраст според теб? Защото ти каза, че ти е настроен компютър, ама все пак, да, ако можем да извлечем някаква полза за нас възрастните, за да си дадем сметка какво се е случило в миналото ни, как то ни пречи да разгръщаме потенциала си да правим нещата, които ние казано, че не можем да правим. Ми, защото давам ти конкретен пример. Когато започнах сериозна работа и всички все едно ми казаха, ти сега ще спреш с твоите щурти. Нали, все едно от мен се очакваше да вляза в общото възприятие на това, какво трябва да правим. И аз им казах, не, просто сега ще си създам времето да правя моята щурти, затова ще го кръстя мини-тайм. И то ще е това време, което аз си създавам за себе си. Има го. Зато е там някъде, просто трябва да пожертваш някакви твои си навици. В повечето случаи тип сериали, прокрастинейшън, нали, това просто нищо да не правиш. Може да го използваш продуктивно. И аз вярвам, че при децата е същото. Родителите много често, защото им е по-лесно, казват не прави това, не прави онова, това не може, онова не може, или дори много табута се създават. Ние даже имаме един проект, който е в пайплайна, в вдъхновилницата, който е точно за чупене на табута към деца. Аз също вярвам, че моята болест е до голяма степен, която, нали, операцията, заради това такъв тип табу, нали, да говориш за ходене до туалетна пред хора е вредно и, нали, някакво грозно и не се прави, невъзпитано, ние сме дами, ние сме мацки, ние не може. И аз всъщност осъзнах, че мен това много ми е повлияло. Аз не съм можела никога нормално да отида до туалетна в училище. Да. И даже лекарите ми казаха, ми то това е довело до натрупване на много токсини в тялото ти. И в последствие, при първия срив на имунната система, се разболяваш. И затова смятам, че децата трябва да са малко
по-оставени, по-свободни в някакви такива изразявания на себе си, да не им се казват такива изречения с не може, не трябва, не бива, освен ако не е някакво супер свързано с това, нали, не трябва да нараняваш друг човек, естествено, това може да го кажеш. Но когато става дума за някакъв тип изследване, опознаване на света и всичко, би трябвало децата да са както съм аз сега. Да. Съгласен съм. А много малко деца са така. Съгласен съм с тебе, да, абсолютно, абсолютно е така. Не, някой път просто повярваме в трябвато, а това не трябва да се случва. Не трябва да повярваме в трябва. Да. Да, аз затова гледам да използвам. Искам това и искам това да ми се случи. Добре, изключително много ти благодаря за това, че се включи в Свърхчовека. Просто беше два часа минах като миг. И се надявам, че нашите слушатели също са взели толкова много, колкото се взех и аз от този разговор. Пожелавам успех на твоите проекти. Ако искате да дойдете в Перото на 1 декември. От 6. 6. Заповядайте, аз ще бъда там. Надявам се. Само да си погледна календара. Ако не, ще направя така, че ще дойда. Благодаря ви, че бяхте с нас последните 2 часа. Надявам се, че тази седмица ще бъде изключително вдъхновяваща за вас, така както ще бъде и за мен. И, и до следващата седмица, когато с Даниел Пенев ще си говорим за хората, които променят България. Да, благодаря ти още веднъж. И аз благодаря. Чао! Чао! Този епизод достигна до вас благодарение на усилията на екипа и подкрепата на дарителите на Свърхчовека. Автор и водещ Георги Ненов, аудиообработка Радослав Радоев, креатив Анелия Пейчева, маркетинг Анна Мария Ангелова и Георги Ненов, консултант Неда Борисова и хората, които ежемесечно инвестират в Свърхчовека. А това са Александър Гиновски, Александър Куманов, Ангел Георгиев, Асен Цветков, Борислав Дончев, Борислав Сандев, Боряна Георгиева, Даниил Петков, Даниел Гошев, Евелина Костадинова, Галин Стефанов, Георги Малчев, Християн Стоилков, Христо Христов, Христо Бакалов, Иван Белчев, Иван Игнатов, Ивайло Янков, Йордан Димитров, Юлиана Андреева, Камен Стойков, Кирил Юнаков, Константин Спасов, Коста Атанасов, Кристиян Михайлов, Лиляна Берон, Любо Киров, Маргарита Труанска, Мария Дилова, Мартин Ангелов, Мартин Петков, Мартина Георгиева, Мила Боги, Миро Желещев, Мирослав Филков, Мирослав Моравски, Нетко Христов, Никола Томов, Николай Василев, Павлина Андонова Иванова, Павлина Маринова, Помен Иванов, Радислав Данев, Радослав Георгиев, Райко Гаргов, Румен Митев, Силвина Форнаджиева, Симона Дакова, Синди Стефанова, Стани Цветанова, Теодора Георгиева, Тодор Петков, Яна Петрова, Яни Живко Тодоров, Атанас Атанасов, Бисер Вълов, Георги Генов, Георги Йорданов, Даниел Гочев, Деница Димитрова, Ели Спасова, Ивелин Стефанов, Надежда Гешева, Невена Пеева Тодорова, Николай Маринов, Пламенка Матева, Цветелина Тотева и Катерина Апостола. Благодаря ви, приятели! До следващия епизод на Свърхчовека с Георги Ненов.